Кажи ми, моля ти се, кой е най-големият бич за един професионален спортист в България? Липсата на спонсори, липсата на бази, липсата на план за действие, липсата на конкуренция. Аз казах, че те правят лява ръка десен джоб за много от нещата в националния отбор и аз съм все още наказан и не ми дават да се класирам. За уронване на престижа на федерацията по плуване която трудно може да се каже, че има престиж. Аз нямам право да плувам с а, картотекирани хора в един басейн. Ако искаш да плуваш, трябва да си построиш басейн yeah. в къщата. Да. Не, и в къщи не мога да вляза в басейн, а защото и... сестра ми е картотекирана. Yeah. <laughs> така че не мога. Аз и на 30 години да се върна, ще се върна. И пак ще бъда на достатъчно добро ниво, за да съм след първите в България, да не казвам в Европа, да не казвам в света. Нещото, което най-ново ме в Америка и в целия свят, са Това е... Това е... Ти къде отиде? Поводявам! Нещото, което най-ново мразя да чуя. България е така. Така е. А... Някак. Свиквай. Значи свиквай, значи целият свят добре и ние да, така е. е, ви така е, така е, хубаво да правиш. Ти беше написал само в България, тревата е дрога. Четейки този твой статус оставам с впечатлението, че ти заставаш за това, че си притежавал нещо подобно. Аз а... не съм очаквал да има толкова приятелски разговор с Антони Иванов и не съм очаквал по простата причина, че медийният облик на този истински български шампион е до някъде малко по-различен от това, което видях в този епизод и вие ще видите също. Ангел, Дани, Митко, Емоцани, Кремена, Борката и Александра са хората, които най-много подкрепят развитието на този канал посредством дарения в платформата Patreon. Ще ви помоля, ако харесвате това, което гледате, направете го и вие, за да може да остана независим, а сега приятно гледане! господин Иванов. Добре дошли в канала Чеф. Добре, заваря. Как на, си? Направо минавам на Антания. Да, абсолютно. Как ти викат на Галено? Зависи. Имал съм доста прякори. А, отначало в националния отбор бях Антони Куин. После оттам съм мина на царичката. После Антони Куин. Да. <laughs> от... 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 какво? Ми... Затрудни ме. От две, от две места. От Куин и от Андри Хопкинс. Окей, okay, да, въпросът е, че ти си мъж, аз това малко се поубедя. Няма значение, аз бях а, царицата на националния отбор по мрънкане по принцип, по okay. време на тренировка. Разбрахте. Обичах да мрънкам за всичко. А, нали, като бях малък, аз тогава първите ми лагери бяха на 11 години, 10-11 години с националния отбор и бях с много по-големи. И оттам имаше елемент на подигравки, естествено. И оттам се започна. Вече оттам нататък минаха на Тони, Ани, Аньо, който както фани, няма значение. Ам... в Америка не съм имал прякор в интерес, наистина, да там си бях Анте. На, на кого си кръстен? На баща ми е Антон. И дядо ми, и той е Тони. И сте направили една такава полимеризация между двете имена да, или какво. Защото родителите ми са се запознали на маската на Зоро, а както знаеш, там играната е ми Хопкинс. Вау! Така че затова е, това е много яко. името. Идва от там. В маската на Зоро там не участваш ли също и Бандерас? И Бандерас участва. Да, и Катрин Зита Джонс. Да. Ами така, Маля, тя, каква маска е в, тази, в този филм? Това ми е свиден спомен от детството. А Антони, добре, как ти викат на Галено? Тони, сега, ми, в момента 2024 Нямам 24. Галено, честно казано Никой добре, не ми ведем. вика на Галено Освен ако не съм във връзка Но тогава пак не ми казват по име Така че, не Антони, Антони Ще бъда малко, т.е. абстрахиран от теб Дистанциран <laughs> да. с това, Антони Антони, кажи ми, моля ти се Кой е най-големият бич за един професионален Спортист в България? Липсата на спонсори, липсата на бази, липсата на план за действие и липсата на конкуренция. Това са четирите неща. Викаш само това, иначе само всичко това. друго е наред. Всичко друго е супер. <laughs> <laughs> но иначе... Това Дай. като ония лав, нали, а, ти си прекрасен, само дете си тъп и грозен, но иначе всичко е наред. Абсолютно. Има няколко добри басейна в България, като арената в Бургас, която е страхотно направен басейн. Където откраднаха милиони, докато я правят, между другото, и то много сериозни средства. Най-вероятно. Но... Тя излезе много повече милиони от нужното. Но поне са го направили хубав, защото в, на много места откраднаха от Европроектите пари за басейни и не ги направиха както трябва. Този по него направиха както трябва. Да. Така че а, това е добре. Но друг хубав басейн в България за момента, за съжаление, няма. Прави се проект е в... за Пловдив. В столицата. Тук няма хубави басейни. Не, Спартак е под всякаква критика. Диана Бат е още после. Всъщност, аз съм малко лайк, очевидно. Аз съм актьор и в последствие станал е, безработен влогър. Да. Как така по-точно басейна е определящ за подготовката на един пловец? Защо това не е ли просто един гьол с вода? Какво му трябва толкова на пловеца? Лукс ами, ли му трябва? По същата лойка, може да кажеш за лекоатлетите, че им трябва писта, ама тя като е цялата в дубки, Върши ли им работа? Да, да, но при вас няма настилка, това искам да кажа. Няма настилка, но има мухъл, има лоши препарати, има малка зала, в която няма вентилация и всякакви такива фактори, защото ако си в басейна, в който тренираме в Америка, е три пъти по-голям като сграда и като пространство, в което има въздух, отколкото тук дианабат. И там не може, там се държи една температура примерно на въздуха от 24-5 градуса, а в Диана Бат е 30 и отгоре и влизаш в студена вода, отдолу има течения, върви вода напред-назад, те блъска, няма преливници като хората, бокщата са а, мухлясали. Гледаш някакви люспи, сигурно ногти плуват около <съква> И ти искаш да теб. тренираш. Да. Хубаво е обаче според мен да се сравняваме винаги с страните, които са в нашия периметр. Защото, знаеш, в САЩ нещата са буквално като от друга планета. Тези хора <към> разполагат с целия континент и въобще не се свенят да си правят гигантски тротуари, булеварди, пловни басейни. Така Абсолютно. че, може би, не е толкова меродавно сравнението между САЩ и България в това направление. Да, но ако тръгнеш да сравняваш дори с страните около нас, Гърция имат стотици хубави басейни. Румъния имаха, бяха домакини на европейско миналата година. Ако не се лъжа, така че и те имат със сигурност един басейн. Ние нямаме такъв басейн, в който може да направим такова състезание. Сега Европейското ще беше в Литва. Европейското мъже беше в Белград. Така че. Да, бе, Гледай какво нещо, очевидно това е някаква държавна политика при съседите ни, поне при Сърбия. Защо при тях тези неща се получават? Отборните им спортове също вървят. Абсолютно. И то много добре. Ако забележиш повечето им отборни спортове, и дори да погледнеш към а, баскетбола, който е, нали, има си индивидуалната част, пак има сърби, словенци и. Литовци, да не продължавам на високо ниво, гърците имат много добри играчи, а ние имаме Сашо. И сега още един Сашо, който отива в а, Виланова, а, което е супер и Какво мисля, е, че Виланова, университет в а, първа дивизия в Америка, от която ако той играе добре, според мен може да влезе директно в драфта след университетските си години. Аз си говорих с него наскоро. А, като видях, че е прият там. А да те вземат принцип с баскетбол в тези университети е доста трудно. Заради огромната конкуренция и всеки там се бута да играе или баскетбол, или американски футбол. Това са им двата спорта. Общо заето. Пуването им е третия, но пак имат много, много силно плуване. Сериозно, не съм знаел, че плуването <laughs> е приоритет в щатите. Може би един от най-големите им спортове. Но заради Фелпс може би от тогава вече тръгна. Макар, че и шпиц преди него има 7 златни медала на Олимпийски игри, което е дигнало много интереса след Мюхен. Но американците много тачат плуването. Много. А там в университетите, може би, плуването е най-конкурентният спорт от всички. Има времена за да влезеш на финал на NCAA, което е техния национален шампионат, трябва да си долу-горе малко по-бързо, колкото на световно първенство на Mm -hmm. Защото просто има много американци, които никога не, не успяват да отидат на голямо състезание, защото те отиват само първи и втория. И там им е полето за изява на тези състезания. И правят помрачителни резултати там, със сигурност, които никога не стигат до външния свят. Като, например, сега имат 7 човека американци, които са по-бързи от а, нашия Любо, който стане европейски шампион. Това са 7 човека. И само двама ще отидат на Олимпиада. Такова е нивото. Просто там. Всъщност, ние сега в предстоящата олимпиада имаме ли участници в плувните спортове? Имаме четирима участници, но предната имахме петима. Той е само ти липсваш. Това ли е? Не, а, Калян Левтеров не се класира, а, не успя. Любо се връща, той беше и в Токио. Петър Мицин е нов, новия човек, който отива. Габи също. Габи не беше ходила, не е ходил до сега. И Йосиф отива пак. Така че има двама стари, двама нови и трима, които липсват. Диана не успя да се косира, Каян не успя да се косира и аз съм все още наказан и не ми дават да се косирам. Ти си до стената. <laughs> да, ще <се казва. laughs> да. А, Аз трябва да ти кажа, че, че тези имена нищо не ми говорят, за съжаление. Просто не съм толкова задълбал в. Ам имената в този спорт. И честно казано, никога не съм харесал плуването, защото аз самият не съм no. много похватен във водата. Но пък ти си мой гост по простата причина, че имаш собствено мнение и очевидно милееш за нашата реалност. И аз винаги гледам да каня такива хора в канала си, с които можем да обсъждаме настоящите проблеми пред нашето общество. Не е случайно, защото не можем да гледаме само единствено пред носа си какво се случва. Ние сме отделни индивиди със собствени съдби, но всъщност ние сме свързани в една държава и няма как иначе. Просто трябва да може да разплитаме този постоянно заплитащ се пъзел или ревност. Да, абсолютно. Трябва да, трябва да се прави със сигурност, а трябва да има много промени. Но за да случат тези промени поне на спортно ниво, а и не само в държавата, трябва да се да изхвърли това, това начало на, на Херпеса, който разяжда България като цяло. Трябва корена да се, да се махне, за да започне да се възстановя. А това нещо ще бъде много, много, много трудно. И не знам как ще се случи скоро. Ти нали знаеш, че плуването ни е пряко отражение на реалността в, в държавните институции, в парламента както Абсолютно. и в Български футболен съюз? Това е просто едно малко проявление, това, нали, този спорт. Да? Така е. То във всеки спорт, общо взето, във всяка федерация, доколкото съм се говорил с хора, свързани с различни федерации, е така. Или поне има един случай такъв. Както сега може да не си видял, но в гребането имаше подобен случай на моя. Сподели. Ами, момиче, което трябваше да отиде на Олимпийски игри, беше изхвърлено от националния отбор, за да отиде друго момиче на даденото европейско. Това момиче, което отиде на европейското, се класира за Олимпиадата. И сега казаха че преди 8 месеца се е скрил от допинг контрол и сега отива трети различен човек на тази Олимпиада, защото квотите не са поименни. Доколкото разбрах от коментари и от приятели в гребането, всичкото е била една постановка, за да отиде дадения човек. Това нещо се случи в плането 2016 година, когато не изпратиха мен, а изпратиха човек от Варна, защото тогава се промени ам, управлението на отделни места в държавата и спортния министър искаше да се изпрати човек от неговия град. Ами, може би просто и защото варенци са най-добри и най-хубави. Да. Подозирам, че и това е Оволенце. причина. А, но така беше при мен. Тогава ми казаха, ти си малък, ще отиш на следващата. Това да. беше, нали. Но... Отначало оговорката беше такава, защото само Нина Рангело имаше анорматив, норматив, а в плуването и в всички, мисля, че такива спортове, които са с поименни квоти, когато един човек има норматив от, само от единия пол, тогава беше само Нина Рангела при жените. Заради еквивалентността на половете, трябва да се изпрати и мъж. Задължително. Такива са правилата. Тогава аз се старвах за 14-стотния норматива, аз бях малък, нямах още 17 години тогава и те казаха, който е с най-много точки по ФИНА, а, обяснявам за хората, които не знаят, точки по ФИНА е колко си далеч от световния рекорд. 1000 точки с световния рекорд, от там дали надолу, колкото си по-далеч, толкова по-малко точки естествено. Аз бях с най-много точки по точковата граница на ФИНА от мъжете, но въпреки това се измисли друго оправдание че не съм бил на световно за мъже предната година и не знам това какво общо имаше. Значи това го отдаваш на класическата у нас Джанащина. За това ли става дума? Абсолютно. Тогава Таня Богомила беше против аз да бъда изпратен. Защото щях да стана най-младия български повец, участвал на Олимпийски игри. Но това вече е друга тема. Mm, да. Аз съм и го простил, че стих и рождения ден, даже преди една седмица, да е и здрава. И тя, и мъже, който ме научи на много неща в басейна, Георги Дангалаков. Така че не мога да изсърдя. Направила го е поради една или друга причина. Вече е минало за минало. Вие, способните спортисти, конкретно пловци, сте единици в държавата. Вие се и познавате, предполагам. До каква степен взаимодействате извън плувния басейн? До каква степен браните своя интерес заедно? Представлявате се един-други? Има ами... ли въобще такъв, ам, такова съдружие между вас? Единствената подкрепа, която чувам за мен е не пред камера. Като се видя с, а, с другите момчета, всеки ми казва едно и също – Дево, да, брат. брат прав си, всичко много ху, нали. А, знаем, че е така, но ако излезем, и ние ще последваме, което те това целят. Хората да ги е страх, че ти ще си следващия, ако кажеш нещо против тях. И затова може би ме използват за пример, поне аз така си го обяснявам. Но са оцелили грешния човек за пример. Аз и на 30 години да се върнаш, се върна и пак ще бъда на достатъчно добро ниво, за да съм сред първите в България, да не казвам в Европа, да не казвам в света. Ти си малко като Пеевски да ти кажа, някакъв такъв токсичен образ, чумав. Абсолютно. Никой не иска а. да те доближи. Не. Пък и страги е. е да не се върна, защото знаят на какво съм способен, знаят на колко финали съм бил на световни и на европейски първенства, Знаят, че единствено аз успях в Америка да се внедря в отбор и да имам успехи на техните състезания, защото там е гладиаторска битка. Това е цяла нова глава, която предстои в нашия разговор, но искам да обърна внимание на твоята непримиримост, понеже ми прави страхотно хубаво впечатление. Как се кове това качество, когато виждаш толкова много нередности, несправедливости и неща с които ти... Не си съгласен. И когато виждаш, че ако си замълчиш, реално погледнато ще имаш много повече шансове за развитие, как тогава решаваш да говориш? Мисля, че трябва някой да започне да говори, за да има промяна. Ако всички мълчим и продължаваме да мълчим, Колелото ще се върти и абсолютно нищо няма да се промени. И в същото време една птичка пролет не прави. Ти така си и... сам за сега, сам Юнак на коня. Включително и аз понякога се чувствам много като сам Юнак на коня, yeah. пък в моето направление е YouTube. Да. Ами сам съм, но ам, много хора, които. Много бивши повци, които приключиха отдавна, се застъпаха също, може би защото вече няма риск като Нина, като Катя Вранва, която отиде в Турция поради подобни причини а, като моите, само че нея не бяха наказали, а ми бяха други глупости. Аз бях малък, не помня и по-добре да не давам мнение за това. Но мен ме мотивира това, че мога да дам на следващото поколение по-добра кариера, отколкото аз съм а, изживял. Въпреки, че не се оплаквам от кариерата ми до момента, мисля, че ми остава още доста от нея, защото плането вече се разви доста и възрастта отива до 33, до 34, до 35. Така че не ме е страх а, да се върна с заем на 27, на 28 и на 29. Имам достатъчно мотивация, имам достатъчно а, възможности да тренирам и добри хора, с които да се подготвям, както и треньорите, при които ще се върна. Така че ако мога да спечеля тази война сега, мисля, че българскоплоне при една смяна на сегашното ръководство. Живот и здраве след 10 години. Мандатът им е още 10 години. Не, не но те се промениха устава и вече нямат ограничен брой мандати. Това е като Путин, е брат. <laughs> как имаха, е възможно? Имаха по принцип, в предния устав беше два мандата подред и после трябва да е друг два ли три. Те гласуваха сами, на, нали не сами, но с а, сателитните си клубове, ако мога да ги нарека сателитни, нали? Да няма брой мандати. Няма значение. Мога да се преизбират до, до, живот, по принцип. Така че надявам се в следващите 7-8, айде, два, два олимпийски цикъла. След 2-32 се надявам вече да Повтарят и наистина да, да седнат е. и да оставят някой, който наистина иска да направи нещо за българското плане, да направи нещо а, за българското плане. <laughs> Те ще си дадат штафетата на децата, бе, човек. Както да. с агентите от, на държавна сигурност едно време, как всичко в момента си, си продължава по тяхната си линия. Както, понеже споменах вече веднъж господин а, Пеевски, за а, случая там какъв е. Той със сигурност, нали? гледа нещата в перспектива и той за него със сигурност прави всичко за неговото добро и той в своите очи е най-правият човек на земята, но той гледа на тази власт не като да хапне малко и да си замине. Той иска да си хапне малко и след това да продължи хапването на своите деца, роднини и така нататък. Така че аз не мисля, че това, което казваш към 2032 малко като подзаминат. Надявам и... се. Аз се надявам. М -м, малко е наивничко. Абсолютно. Надявам се, че <същи> а, ще, ще има раздвижване и от другите момчета и момичета, които са в националния отбор и това нещо със страха ще спре и ще излязат и ще кажат какво се случва наистина. Защото до миналата година, когато сега е европейския ни шампион Лубо, а вземаше хиляда лева заплата и. Никой от националния отбор и от федерацията не го интересуваше, той с какво живее в Америка, с какво тренира и какво прави. Сега са се застанали всички и са снимали с него и с министъра, и трети, и пети, и вау, ние го направихме европейски шампион. Той човек е от 2018 в Америка. <laughs> какво значи ние го направихме? Вие не сте дали нищо. Логично е да погледнем. На тези реакции като на едно проявление на най-силната човешка емоция страха да те са може би страх смях и плач водещите чувства и емоции емоционалности в нас хората но тази първата страха страха е най-силен е най-определяща най-силен наистина и... и е наистина тъжно в същото време, че хората. Абе, не искат да го преодолеят. Дори не опитват да го преодолеят по някакъв начин. Тук затова да, вече имаме един такъв лав по нашите ширини. Тук е така. А да, затова имах и така. Това такава... е най-нещото, което най мразя да чуя. България е така. Така е. Някак. Еми, такова е, да. свиквай. Какво значи свиквай? Значи целият свят, добре, ние, да, така е. Еми, така е. Така е. Кола, да правиш? Човек, аз имах и такава рубрика, в която всяка седмица коментирах тези неща, които се случват у нас. И тя се казваше, тук е така. Ей, сега ми се случи, тук е така ситуация в Търново. Да, тук е така момент. Абсолютно. <laughs> а, отивам да закарам а, едно дете на приятели на нашите до Търново. И карам, имам стоп. Човек от другата страна има знак, за продължаване на пътя с предимство, който отива надясно. Аз съм дошъл оттам и съм видял знака. Той тръгва да завива наляво. Аз вече съм тръгнал. При което почти се блъска в мен той. Все не се блъснахме. Човека беше може би на 70 години. Продължих напред, той тръгна да ме гони с колата. На един светвар спряхме. Това е по средата на града. Ще си отмъщава. По средата на града. Да. Аз си свалям прозореца и той идва. Ти не знаеш как да караш. Аз съм те снимал на камера. Сега полицията ще спре тук преди излизане в града. Да, Аз му казвам, ей, виж, върни се, погледни знака, че надясно е с предимство, наляво не е с предимство. си записа от камерата преди да отиш полицията се излагаш. И, нали, спри да викаш. При което той Продължава да ме следи, и вече като излязох от търно, понеже ни отивахме към едно село с по-големия син, той спря да ме следи. А пък нямах търпение да дойда да покажа записа на, на баща ми и на, и на другия мъж, който беше там, защото щяха да го изледат. О, пределно ми е ясно. А това не е ли някаква параноя при теб? Едва ли е тръгнал от човека да те следи? Не, не, тръгна. И на първия светвар, който. Значи, ние стигнахме до болярка, не знам дали знаеш къде цеха на болярка в Търново, като Абсолютно. минаш към Да, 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 да. Се преди това. Сещам се. Точно Сещам. там има 30-40 секунди. Дълъг е се Да. Аз спрях, той си спря зад мен. Аз смята и следваме от... А... Пред... А каква идея те следи? Това не мога да разбера. Зачо? Звънял на А. Това е човек без работа. Абсолютно. Първо. Абсолютно. До мен пък ми изникна една подобна история. Тя всъщност въобще не е подобна, но е показателна за тук е така отношението ни към да. света. 2018 година работих на градина, отивам си с колело от Черноморец за барчето и карам колелото бавно до улицата, след което а, една кола е плътно до мен вървим с сигурно 5 км в час, тя малко лекичко завива надясно, за да ме бутне, аз да падна с колелото, всичко се случва с 5 км в час, няма опасност нито за живот, нито за на, някакви сериозни а, нали, а, поражения по мен и след това шофьора излиза и вместо да попита, абе добре ли си, бе, момче, какво стана, а, всичко наред ли е, имаш ли нещо ударено, Ко прави бе <съква> Значи той ме бута, аз съм на колело, аз съм по-слабия, Бъто ми же. Гениални. Ние така никога е. не сме виновни. Не. И винаги другия е виновен. Абсолютно. Никога. Аз не съм виждал някой българин някога да е виновен. И да не разбира от всичко. Много <laughs> сме добри е. по тези направления. Понеже спомена Търново, ти си родом от Бяла Черква, нали така? Аз съм роден в Търново. А в Търново. А майка ми е. Родителите на майка ми са от Бяла Черква. Родителите на баща ми са от Богоевград. О, интересно. Да. Бащата е от София, майката е от Богоевград. И той е израснал в Сандански. А чудо! Да, малко се побърках. Ти си сериозен микс от всички краища на страната. Да. А как така се случва ти да учиш в Търново? Ами, баща ми идва по работа от София в Търново преди 25 години и остава там. Какво работи баща ти? Ами, в момента се занимават с земеделски земи, продаване и купуване. Тогава се занимава с други неща. Широка усмивка. Надявам се, да не е бил дилър или сводник. Не. <laughs> Базика се, защото ти така. Не. Като чуя други неща, и на мен това ми е първата аналогия, затова така ами... се закачам. Да. Няма проблеми. Продължа <laughs> дата в разговора. А, всъщност, ти не си живял в Бяла а само в Търново. Не, живял съм само в Търново. Бях в Павликени в детска градина. След което, от първи клас вече съм си плътно в Търново до 12. Бях там. След което заминах за Америка. Така че. Сега тази година, в която си останах тук, мога да кажа, че най-дългото време, в което съм стоял в бяла Черко, през живота ми като цяло. Ти контузия ли имаше нещо, че там не, си стоял или... Не, не успях или... Беше да, да се върна в Америка, защото не можех да тренирам заради наказанието с отбора. Трябваше да, Трябва да тренирам тук сам и прекъснах за една година университета. Сега се прибирам да го дозавърша. Една година в бяла Черко. Една година. Бях в, в град доста време. Човек. Не, добре ми е в къщата. Аз не бях прекарал време с семейството ми много, много отдавна, понеже съм винаги напред-назад. А сестрите ми израснаха не пред очите ми, а ми по фейстайм направо. Така че... Имаш две сестрички. Имам две сестри. По-малки. По-малки. Така че използвах времето дядо, баба да видя. и мина една година, мина бързо. Смятай, другия месец се прибира. Така че времето мина бързо. А не усещаш ли едно м влечение към това ти да си останеш, имайки прави, че това е най-хубавата най комфортна зона? С семейство, в къща, спокойствие, никакви напреженки, не, на на напрежонки? Не обичам спокойствието. Въобще, предпочитам да се превера в Америка. Там също ми е много спокойно. Имам още два семестъра. Мога да тренирам на спокойствие и с много конкуренция, което е важно за мен. И мога да започна да правя планове вече за оставането ми там, защото аз планувам да продължа да живея там и да съм тренер от началото. Помощник треньор в Американските университети в дивизия 1. Искам да се занимавам с плане, по принцип. А и там ми харесва сезона е от септември до март. Имаш почти всяка седмица състезания между университетите има различна методика, има много по-специфични неща и работиш с професионалисти. Тук това нещо не може да се случи. В плуването по никакъв начин. Бързо прекъсване на разговора ми с Антон Иванов да ви напомня, че в момента каналът ми изпитва известни финансови трудности по простата причина, че спонсори много не се намират. Може и да е просто такъв период, но вие, ако искате да Изляза от това блато на оскъдицата, може да инвестирате в това, което виждате посредством Revolut, PayPal, YouTube, бутона Thanks, бутона Join и разбира се, да станете просто абонат в Patreon. Това би било най-добре, за да дарявате на месечна база нещо за този канал. Благодаря ви! Много искам да те разпитам за САЩ, но преди това искам да знам как стартира. Цялата ти посока в живота на плуването конкретно. Кой беше този аха момент, който те направи пловец? Ами аз исках да стана футболист. Като всяко момче, може би. Но започнах на 9 години да тренам паралелно и плуване. Защото баща ми е бивш пловец и искаше да тренирам плуване. При което първата ми тренерка беше всъщност тренерка по катерене. Първата им пълна тренировка. Как така по е така, Бивша катерачка. Окей, okay, добре. И беше завършила, нали? Виф ли е? Mm -hmm. да. Старото, не сега. Точно така. А, при Лазар Каменов и тя използваше неговите тренировки. Това е треньора на най-добрия делфинист преди мен, Георги Палазов, на който държиш всички рекорди на 50 и на 100 и на 200. Мисля, че той е участник на две олимпиади, ако не се е лъжа. Така че първите ми 4, 5, 6, първите ми 6 години всъщност бяха с нея. От 10 годишен до 16 годишен бях с а, жена треньор, mm -hmm. което мисля, че доста ми помогна за напред. Много по-строги са като че ли жените, като си в начало на възраст в всеки спорт. Поне аз така съм забелязал, имахме жена треньори в университета, която също Хем е мека, хем не можеш да правиш нищо около нея, което не трябва. Така че до 13-14 годишен тренирах и двата спорта, паралелно и футбол и полоне. не исках да спирам да, да играя. На 15 години отивах на първото ми така по-голямо състезание. То е Multination's. Се казва състезанието. Multination's Cup. Там създадат България, Бразилия, Ам... Гърция, Сърбия, датчани идват, естонци идват. Общо взето е мини европейско първенство с плюс, плюс бразилците. Бразилците винаги идват на мултинейшнс. Тогава бях по-малката възраст, успях да стана първи на 100 и на 200 ам, на пипане и на двете дисциплини. Аз а, имах един много голям съперник от Полша, с който имахме три създания, три пъти го бия с по 11 стотни. Три пъти, едно и също. Плуване, буквално. Той .е. сега е военен в Польша, още си поддържаме контакт, много, много добро момче. И това беше моя аха момент, че нали, по-добър повед съм, отколкото футболист. Може би. И тогава спрях да, да играя в футбол като цяло. Играя от време на време, но ме е страх вече, понеже съм си изключвал краката, да не ти казвам колко пъти, понеже съм и много меки. Китките. Е ми всичко. Целия съм много мек. <laughs> Въобще е и гъвкав и много лесно пред такива единоборства мога да се контузя. Като каза гъвкав ти, преди да пуснем камерите, направи нещо уникално с раменете си. Би ли го показал? Докъде ти стигате? Е, така. М това е скандално. Първо... Те и отзад се събират. И отзад се събират, така ли? лактите ми се пресичат. Ти гледай при мен какво е положението. Това ми е максимума. Да не говорим, че тук още не боли, защото имах плексит. Да, ама аз така съм във водата постоянно. Замисли се на всяко отблъскване ти правиш подводно. Ти си така. Постоянно. Но стоп. Това е... Ама за имаш толкова широки рамене. Вие плътците по принцип имате най-красивите и пропорционални тела. Да, защото развиваш много градния кош и гърба и стават по-широки. Примерно в много спортове им гледам. Дори гледах Роналдо наскоро. Много са му тесни гърдите. Така е. За такъв спортист и такъв човек, който е тренал толкова години и е постоянно във фитнеса, гърдите са му просто тесни. Пак са оформени, изглежда добре, но са тесни. Няма този граден кош, който нали имат повците. Зърната му, как, се, как можеш да ги оцениш? Въобще не погледнах, Взех <сък> гърдите нагоре. А питам, защото да скоро ми <сък> излязоха в интернет зърната на Мбапе и не мога да ти кажа а, защо на това стана на интернет. Сензация. Това е интересно. Това е любопитно. На Андрея. Има Андрея. ли ново видео, за което не съм чул? Качила е снимка на... защото си е сложила пирсинг. И си качва снимка. Еми така, ми излезе в, на, в някакви новини. Беше с нещо облечена. Не съм натискал статията, но ти казвам какво ми излезе. Тя да, хубава девойка. Мога, мога да и кажа здрасти в това студио. Да. Живот и здраве. А, добре, говорихме за, за плуването. Това исках да ти допълня, че а, малко ми е странно, когато аз вляза в басейн, да си представя някаква цел пред мен. Тоест, аз не се чувствам като. Тотален аматьор пловец, достатъчно стимулиран да достигна другата, ам, другата стена, както в баскетбола, нали, идеята е да, да вкараш, вкараш кош. кош. Да. Футбол, гол и така нататък. Тук при вас, кое? Просто да достигнеш стената ли, и, и... и, и не ти ли става скучно в някакъв момент, защото много. ти си сам. Но, плуването е много скучен спорт. За Благодаря това, ти, че го казваш. Но аз не харесвам плуването като спорт. В тренировъчния му процес. Състезателният процес е супер готин. Но тренировъчният процес е тягостен. Сам си. Тегъв е... Зависи. Ако си в отбор, нали, както сега ще се прибера, ние сме 40-50 човека отбор. Нали, всички пуваме заедно. Там е добре. Нали, около теб има хора. Тук, откакто ми сложиха наказанието, аз трябваше да тренирам сам. Последната година съм тренирал единствено и само сам. Всеки ден. Това в Бяла черква има ли басейн? В Павликен по има басейн. Както Подпокуеш. ти каза, че е откраднат Както ти кажа, че са откраднати пари в Бургас, гарантирам, че в павкени са откраднати повече процентно пари. Ако oh -oh. трябва да сравняваме. Извинявай, малка вметка, ходих да играя един благотворителен матч-футболен преди месеци нещо в град Левски, понеже и той е в района Чапат. И а, ми показаха снимки Левск, Как, Как се казва? Те са Левски джулюница? Лев, Левскенчани, или трябва да кажа за местното население. Левчен ли, не мога, ще те излъжа. Та тези хора ми показаха стадиона на отбора на град Левски. Да. Леле, човек, какъв смях. Това беше толкова Той, абсурдно понеж... нещо. Не, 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 то някакви седалки отгоре една ламарина сложена, мато грозно, и после те ми показаха колко хиляди са взети за, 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 за това нещо. А, това са стадионите и съответно очевидно, както разбирам и плувните басени, е прекрасен начин да се освоят едни пари, разбира е да се откраднат едни пари. Да, абсолютно. И се правят по някакви села и паланки, някакви стадиони с пластмасови седалки, то няма толкова жители в населеното място, ама те ти правят двойно повече седалки. Да, да, да. То целият проект за басейна тогава, мисля, че 2016 го отвориха, 2017 не съм сигурен, но то е проект басейн, две футболни игрища, които ги виждаш в момента се разлагат, ще стане лошо, и два тенис корта. Тенис кортовете има точно 50 см зад основната линия ограда. <laughs> така че ти не можеш да играеш тенис. Абсурдно е. В смисъл, Някак! И не. отделно са направени така, че като завали дъжд отзад, защото той е пълно с дървета отзад и не е заградено по никакъв начин, има само една мрежеста ограда, кортовете се наводняват. И няма откъде да се оттече. И те вече са вдлъбнати надолу от вода и така нататък. Не, не мога да повярвам. <сък> Просто а, проекта беше 5 милиона и половина. Той го пише отпред пред басейна. Трябва М -м. да да погледна точно. Но ако за този проект са изхарчили повече от милиони и половина, ще бъде изненада много. Оф. Защото дори мисля, че не са правили нова зала. Тя залата, сградата си беше направена. Сградата на спорта зала е свързана с сградата на басейна. Басейнът поне е интериорен ли е? Покрит ли е? Покрите. Интериорен басейн. Гръмни ме, моля Покрите и вътре не се диша защото вентилацията е ужасна. Едни климатици има, които се държат на 30 градуса нон-стоп. Ема ти си сам, в крайна сметка, като друг не диша вътре, така или иначе. Не, значение кой не друг се плува? Диша. А чисто сам ли най-често тренираш там? Да. И... Аз нямам право да плувам с критикирани хора в един басейн. И защо? Какъв е проблема? Ти си отиваш като себе си, не като състезател професионален. Защото така са направили наказанието от нашия велика антидопингов център. Тоест, ти въобще не можеш да влезеш в басейн с други хора. Абсолютно. Ако искаш да плуваш, трябва да си построиш басейна а, в къщата. Да. Не, и в къщи не мога да вляза в басейна, а, защото айди... сестра ми е картотекирана. А, <laughs> така че не мога. <laughs> и ти слагате един <laughs> пич да те слуша и да те гледа, дали ще сега. влезеш в басейна едновременно с сестра си. Просто е. Доста безмислено наказание като цяло. Да, да, но те продължават и продължават и продължават с тези безмислени наказания, като това наказание, което сега излезе до 2.26. Аз ще ти го дам като пример, да ми кажеш какво мислиш. Сега аз се скарвам с теб на твоя подкаст. И ти ми забраняваш да ходя на който и да е друг подкаст през живота ми. Ти се самосезираш сам и ме наказваш ти. Слагаш ми забрана ти. Без да имам право на изслушване, без да имам право на нищо. Просто ти подаваш жалба до теб и слагаш наказание на мен. И аз не фигурирам никъде. Да, да, ма вие нямате ли някакви правоотношения с тези федерации? Т. И т .е. нарушаваш правонарушенията. Даже си нарушаваш собствения устав, като поставяш наказанието. И после го променяш, за да стане по-устава аз съм малко объркан. Ти не си ли в крайна сметка картотекиран като български състезател? Да. В тяхната да. федерация ли? Федерация по плувни спортове ли се водиш? БФПС. БФПС. Българска федерация по плувни спорта. То баш като БФС. баш чуи? като БФС. Даже леле. едно П. Направо е супер сложено там. И, добре, теоретично ако сбъркаш, нали, тези хора в крайна сметка трябва да имат някакъв а, ход, и трябва да имат момент на регулация към хората, които са, са грешили по някакъв начин. Не говоря за твоя частичния случай. Не разбирам примера с подкастите, за това го казвам. Ами, аз а, ти казвам какво се Аз казах, че те ам, правят лава ръка десен джоб за много от нещата в ам, националния отбор като, например, когато в 2020 бях с COVID и бях в болницата, две седмици, аз през същото време се водех две седмици на лагер на Дианабад. Сега, доколкото чувам, има и други момичета и момчета, които са записани на лагери, тези стаи си вървят, те се плащат, кой прибира парите, не знам. Също знам, но няма значение. нали? Въпросът е, че когато аз ги обидих, миналата година, когато обидих господин часовник, какво това? Аз не познавам този господин. Защо му казваш така втори път? А, защото като им използвам имената, после почват да ме... Да Да, а и защо господин пакват... часовник? Защото... Прилича на часовник този господин или? Не, защото носи часовници, които са около 20 пъти повече от заплатата, която взема. М -м. Затова обичам да му казвам господин часовник. Да. По-лесно ми е. И отделно тогава аз го оби, нали, обидих, нали, го, казах му, че даже не му сетя. Казах му, че, че, е олигофрен. Той се засегна. Но, сега ще кажа кое е по-интересното. Той ме съди нали, сега в момента и за обиди и така нататък, но ми взеха правата за две години за уронване на престижа на Федерацията по плуване. Която трудно мога да се каже, че има престиж. По принцип. Нали? Но това няма значение. С някакви успехи си имаме, нали? Да, но те тези успехи почнаха от 2016 2017 когато започнах аз да се появявам общо взето. Нали, преди това сме имали успехи 88-ма година, той не е бил тогава начал на федерацията. М -м -м. Разбирам. Так, така че първите успехи под негово ръководство започнаха от Велико Търново, въпреки че ние нямаме басейн даже така ходиш че до пъвликени. доста смешно. Всъщност аз не съм наясно с твоите ограничения в момента и забрани, защото прочетох, потърсих в интернет и не успях да разбера. И ти излизат само стати, че... Ми едното ти наказание до 2024, другото до 2026, реално къд... и Сега днес, как си наказан? Днес искат да ме накажат и до 2028. Защото съм ходил на благотворителното аматьорско състезание Лоско сърце. Е, добре, мезам. според мен те наистина целенасочено искат да те откажат от това. Да. Нещо. Еми, те си го казаха. На мен, дори господин Часовник ми писа миналата седмица, да се готвя за 2028 година. Така че, явно вече е решено дали ще има наказание или не. Просто... Аз, а, аз ще разбера малко да по-късно. Това е отвратително вече. Ти направо... <laughs> направо си ми написа. Като... <laughs> Готви се за 2028, ще се радвам да си готов за тогава. И е, аз му написах, че и за 2300 ще съм готов. Въпросът е дали той ще бъде готов. Не, то знаеш ли кое е лошото? Че времето минава, а ти в да. момента си в най-възможно силната е. си форма. Ти си на 24 в момента. Uh -huh. Пиковата възраст за максимален плувен потенциал кога е? Може би 27. 26, 7, 8. Като при футбола горе-долу. Да. Тогава ти е прайма. Да. И ми даде, ама то идва този момент. Да, надяваме се, това е че това наказание ще падне до 2, 26. В момента го споруваме в кас и мисля че везните са доста наклонени в наша посока защото както казах той сам се сезира, той сам подава жалба че аз съм обидил федерацията. Жалби, жалби, жаби. Да, да. Той сам се сезира федерацията, той сам взема решението и след като взеха решението, първо беше 3 години и 2000 лева глава, мисля, че беше така. Три години 2000 лева глава. После прочетоха, че в устава им нямат право да наказват никой за повече от 2 години и за повече от 1000 лева. След което направиха събрание с клубовете, на което клубовете да гласуват моето наказание, за да не го гласуват те. Един вид да си завържат гащите. И като имаш 40 куба сателити, които са там само за да гласуват. Ти винаги ще спечелиш гласуването. Това е повече от ясно, нали? А, но аз не бях повикан на това заседание въобще. А, нито на първото, нито на второто. Нито ми е дадено известие, нито ми е дадено право да се защитавам. Така че съм позитивно настроен, че ще спечелим това обжалване и ще мога да състезавам на Световните купи октомври месец. По принцип това е плана. Знаеш ли какво си мисля, докато те слушам? Аз абсолютно резонирам с твоите разсъждения относно прогнилостта в толкова държавни институции, федерации и така нататък. Истината обаче е, че ти имаш малко по-остър, хъплив език, който не се харесва не само на тези хора, към да. когото той е насочен. Част от обществото също те приема дори за, м може би до някъде много противна дума ще използвам, но ще го кажа скандален. Да. Не си ли мислил, че ако някак си се а, култивираш, ти да продължиш да казваш тези неща, да продължиш да браниш своите каузи, да казваш истините, но по малко по диалогичен начин? Ами в момента се опитвам. Просто а, когато ме хванаха миналата година по състезанията, когато станаха всички тези изказвания. Първо бях изнервен много от цялата обстановка, защото аз до ден преди съдзането не знаех дали ще по. А оттам вече се почнаха едни провокации, едни имах а, заплашиха ме въобще, че ако продължа да приказвам тренера на националния отбор в момента който е. Още Кристиан Минковски дойде и си ми каза преди старта: ако не затвориш остата. нали? Знаеш какво ще се случи. И всичките неща ме провокираха до голяма степен да, да кажа много неща, които по принцип са си така, но те няма да си признаят. Всеки човек, който разбира от може да види как вървят резултатите на пувците, които са под националния отбор и под тяхно управление. Има го и нещо друго. В крайна сметка ти си млад лъв, така да се каже. Едва на 24 в момента. Когато си вземал тези решения да коментираш ситуации по такъв начин, пък си бил още по-малък. Бях на 27. Да, така че според мен точно го отдавам на... Дори не е грешка на растежа, по-скоро наистина трупане на житейски опит. Да, Понеже... със сигурност натрупах много опит през тези Последни две години, които трябваше да мина през адски много глупости, и не само в професионален план, и в личния ми живот. Така че, мисля, че пораснах до някаква степен. Разбира се, винаги има още на къде да раста, но със сигурност съм много променен, дори и в последните 12 месеца. Понеже разбирам, че ти буквално си в момента изправен срещу рогачи, аз да. така го възприемам, защото разбирам какви неща ти пишат тези хора и как те заплашват, което е под всякаква критика, под всякакво възпитание, първи седем години. Аз ако ти така покажа нататък, как пише, сега ако ти извадя телефона и ти грешки, покажа... Грешки сигурно. Няма да го разбереш. Да, да. Според мен. Мисълта ми е, че когато си на среща с такива рогачи, е хубаво човек да е твърд с тях, но в същото време... Ти, ако се приемаш за носител на каузи, ценности, различни от а, каузите и ценностите на подобен урод, без да визирам никого, no. според мен трябва и начинът ти на комуникация да е клас и над него. Тоест, никога ти да не позволяваш да слизаш на това ниво. И ако вече си допускам слязал в някакви кратки моменти, вече си излякал полуката и знаеш как да покажеш малко повече класа и възпитание в а, отношението си. Да, аз съм съгласен напълно степи. А, доста от нещата, които казах, ги казах по начини, по които не трябваше да се кажат. нали, Не трябваше да се използват такива обидни думи. Може би, а, можеше да се каже доста по-цивилизовано, защото на много, може би на цяла България им е ясно, че цялото това нещо е целенасочено. То вече е кристално ясно. И си личи. А най-вече от постановката, която ми направиха в Благоевград. Това беше най-смешното нещо, което се е случило някога, поне в моя живот. Дали говорим за момента, когато са искали да ти вземат допинг тест? И... Не, когато 4, 4 ли бяха, 4 ма ли бяха, 5 ма ли бяха. Криминална полиция пред басейна, 4 часа след обяд. Ни... свалиха ни с още едно момче, което е в академията, беше в академията, не знам дали още е там на Мевере. Биш повед също и него го наказаха тогава с момчетата за 4 години. Свалиха ни на земята, а, намериха в тревата до нас а, Гриндер и Ула и ни закараха в Репелто с 0,01 грам трева. Там. Държаха ни там няколко часа, взеха ни телефоните, а, накараха ни да подпишем обяснения, които ние не сме писали. И у, ка, на следващата сутрин това нещо беше по абсолютно всички медии и ме изкараха, може би, най-черния човек на света. Да върнем малко лентата. Случаят да. е от преди година и. Не е февруари месец. Февруари тази година, точно така, да. А, всъщност искаш да кажеш, че цялото това нещо е било тотална постановка. А ние вече даже имаме чатове от полицай, който се хвали как са ме прецакали. Тоест, вие дори не сте имали това малко количество. То ние нямахме е било, нищо обаче, в нас. То е ви е било подхвърлено, така ли? Абсолютно. Те си го взеха от... А, до нас имаше трева, ние бяхме, минахме за един бок долу под басейна. Еба И... как до вас ще има трева, смисъл? Там бяха хвърли. Не, имаше трева, говорят и като трева, трева на. окей. Okay. Просто а, зеленина. Добре. Казал. Добре. И имаше някаква ла, която беше буквално. В нея нямаше нищо, все едно беше пален от тютюн, може би в нея. И гриндера беше доста начупен, стъклен такъв, някакъв. Доста стар изглеждаше като цяло. И в него имаше някакви остатъци. Нямаше, при което те теглиха, теглиха лолата, теглиха всичко. За да може да си го представи беше моята чудо. аудитория, чисто физически къде стои това в пространството? Къде е тази трева? Вие къде сте и как сте Те така, ни свалиха тези хора... и ни сложиха до един бокс с гръб, седнали, почнаха да ни джобят раниците, отвориха ми при воркаута и аз им казах: това е при нали, Няма като търсите в приларкаута ми, нали, в раницата. И те видяха, че няма абсолютно нищо. Почнаха да се разтърсват около нас, нали, в района. Е, не, е, е сега го разбрах. И намериха го разбрах. тези неща, нали? След което а, аз, естествено, в полицията защитих това момче, защото при положение, че той е в а, полицейска академия, щяха да го изхвърлят при такива обстоятелства. Мисля, че още не са го изхвърлили. Надявам се поне. Но взеха нека... ми телефона, почнаха да ми проверяват дори телефона без разрешение, отварят си, влизат си. Аз нямам интернет никъде, защото съм още с американски апарат. И им казах, аз нямам чатове, не съм звънял на никой. Те почнаха. Тук, ако знаете някакви дилери в Благоевград, трябва да ни кажете, ще ви пуснем. И към хора, аз съм тук на лагер. Най-частото в Благоевград, края на декември, това се случи началото на февруари. Аз съм тук на лагер, подготвям се за състезание, но държаха ни може би 2-3 часа в районното. Аз им казах, направете ми тези наркотици, не съм пушил. Али? Ако ми направите тези наркотици, излезе позитивен, да, давай. Те не пожелаха да ми направят тези наркотици, въобще. И ни държаха там, докато им подпишем смешните документи и да гръмне това нещо на следващата сутрин. Стоп, понеже съм ръдетел на критическото мислене, в момента си се сещам за някои неща, които се случиха покрай на този казус и едно от тях е а, твоя статус, фейсбук статус, в който ти беше написал само в България пушенето на трева или т.е. тревата е дрога, нали го беше написал? Да. Как ще обясниш това, защото аз... Четейки този твой статус оставам с впечатлението, че ти заставаш за това, че си притежавал нещо подобно, но в същото време нашето законодателство е кривото, защото го приемат за дрога. Не, аз заставам по принцип, съм. Винаги съм бил на мнение, че марихуаната не е наркотик, който може да сравняваш с хероин, кокаин, ЛСД и тем подобни неща, защото так, съм виждал. Да много неща в Америка. В Америка, както знаете, се пуши свободно. Не на всички щати, но да. Ами в моя щат е по принцип позволена. Ти в кой щат? Марихуаната. Аз съм в Вирджиния. Но аз не бях пробвал до 2021 края. Никога. В... Не, съм... не бях опитвал въобще. А в България ме е страх да пуша. И мен. Защото знам с какво се пръскат, имал съм приятели, които се занимавали наляво надясно на дясно, такива неща и знам каква помия е и за това ме е страх. И с тези проверки в момента, където ти вземат колата, не искам да ставам да. поредния 100 годе човек с някаква аудитория, който дава такъв пример и съм хард за, за нещо подобно. За това ме хвана яд, че мен ме наредиха по този начин и аз отначало не вярвах, че това нещо може да бъде наредено. Нали? По принцип. Защото не виждам логиката в това нещо. Защо да нареждаш по такъв начин, но след като вече видях а, разговори и така нататък между полицаи и чатове и тем подобни, в които ха, ние го сгащихме той и вече можем да се правим, когато си искаме. Вече вярвам. А защо не беше малко по-категоричен и не каза това нещо, което казваш в момента в последвалото ти интервю по BTV? Аз много внимателно гледах твоето участие. Интервюто там. ми по BTV беше ам, много. М, първо, неочаквано. Второ, тогава все още защитавах момчето, защото не исках да. Той просто искаше да се мълчи, докато не видим какво ще случи с. Това не е вери. много лошо, защото изглеждаше супер неубедителен наистина. И да, Цънцарова да, да. много нападаше и тя си беше в пълното право. Това затова е журналист, затова е там. Въпросът да. е, че наистина внимателно го гледах и просто даваше вид на човек, който тежко се е напушил или тежко е имал намерение да, да пуши. И защото той, тя те пита: Ма как така, тук откъде е тази трева? Откъде дойде? И ти? а, бид, не, то тя там си беше. Нали? Малко в такъв контекст бях. Да, нещата. въобще не ми даде шанс да обясня по принцип ситуацията като цяло. Тя. Ама защо ти не искаше. Това е на Аз по принцип казах. не исках да говоря въобще. Те ме изкараха от басейна на правна сила. Но аз за това ги питах. Защо в такива ситуации толкова много се засилват медиите, а в други ситуации, които са много по-важни, не се засилват. Като сега имаше преди една седмица излезе решение на КАС, което уневини световната шампионка по лека атлетика на 100 метра за същото нарушение като моето. Само, че тя е дала негативен тест 3 дни след като не се е открили, а аз дадох негативен тест 3 часа след като не ме откриха. Въпреки това, моето наказание остана, нейното падна. И сега ще ти обясня защо. Скъпи приятели, все повече пада процента на хората, които не са се абонирали за моя канал. Това става както заради повишаването на качеството или стремежа към повишаване на качество, така и благодарение на моето напомняне. към камбанка, вече сме на 50% хора, които не са се абонирали и нека да смъкнем този процент до 10%. Това ми е целта, така ще мога да се доразвивам и да градя едно светло, обозримо бъдеще за YouTube канала Чеф. Благодаря. Държавата, в която е тя, ще излъжа точно от коя латиноамериканска държава беше. Тяхната антидопингова агенция и техния олимпийски комитет е застанал зад нея нали, и федерация, че тя е чиста, тя е проверявана и няма значение, че три дни нали, по-късно няма какво да стане. Докато нашите застанаха и не ме и не казаха, че аз съм един от най-проверяваните хора. Аз имах през 2021 36 и... теста, мисля, че. Ако не се лъжа. Ако има друг спортист, толкова тестове в България за годината, да ми се обадят, но се съмнявам. Аз бях тежко таргетнат. Просто м- сложен на снайпера и да, е проверяй. Е, имал съм проверки през 2, през 2 дни, през 3 дни, през 4 дни. Той е като с снап. Като не те харесват, да. айде да проверяй, се дай да видим изрядни ли да. са нещата. И те мен не ме оправдаха. Казаха, че аз едва ли не съм се крил. А, това е първата проверка, която 3 часа по-късно аз дадох отново на нашото АДЦ. Нали, негативна проба, аз никога не съм имал позитивна проба през живота ми, аз до 19-20 годишни витамини не пиех. Така че винаги съм бил много против тия неща и за мен е... Против витамините ли? Против всичко. А за мен е а това, е това беше... Витамините, айде си. за мен това беше хапчета. Хапчета и аз така го приемах. Хапчета и тока. Вече като спрях да мога да се възстановявам толкова добре с продължение нали, на, на, годините, започнах да вече да вземам и витамини и магнези, аминокиселини, и магнези, и колаген и така нататък. Протеин, нали? Но допреди това не. Въобще никога. Извинявай, малко отклонение. Креатин-монохидрат попада ли в допинг веществата? Аз не пия креатин. Ти си луд. Така че не пия Това мога ти е най-доброто нещо. Без никакви вредни ефекти. И наистина има страхотна. Ама не ставам ли много. Задържаш вода? Да. Ставам много. Такъв бе. Голям. А, не ми зря съм голям. По принцип си прав, да, така е. Може би аз като човек, който за хората, на матерско ниво За хората, които дигат штанги, да, готино е. За фитнес със сигурност ти помага за мускулите да изглеждаш по-добре. Креатина. Поне yeah. аз такива неща съм виждал в социалните мрежи. Но аз не използвам. Аз даже протеина ми е lean gain. Ам... Много маничко да качваш от него. Да нямам, не пия такива протеини, от които да ставам тежък. Аз гледам да държа около 80 кг да се състезавам. Това за мен най-, най добрите ми килограми са за 200 метра. Вече за по-късо и като дигна годините, може би ще трябва да почна малко повече да дигам штанги. Въпреки, че в университета си дигах стабилно штанги. Там се научих, аз до тогава не бях дигал штанга до 19 годишен. Там се научих да дигам и бях започнал да дигам долу горе добри килограми за моите килограми. Примерно правих обръщания с моите си килограми с повече. Бях стигнал да правя 15-20 набирания с вериги. Бях почнал да да, съм, да се чувствам добре в фитнеса, защото никога не се бях чувствал преди това добре в фитнеса. Какво представлява допинга? Какво е това вещество, което хората, спортистите си го слагат? Аз наистина не съм наясно. И кои вещества са допинг? Допинга може ли да бъде Интравенозен или пък перорален, как го приемаш? Ами, по принцип, мисля, че допинга може да е всякакъв. В плуването най-много използват хормон на растежа. Генотропин. Това е най-използваното, което аз съм чул и виждал как правят. Другото е кръвния допинг. Кръвния допинг го използват адски много в плуването. И много хора имат успех с него. Ще ти обясня. Защо? Защото кръвният допинг, когато никога не са ти вземали кръв или урина, да кажем, никога не си бил проверяван. Когато те проверят за първи път, те нямат твои предишни нива на каквото и да е. За тях си напълно нормален. Но при вторията проверка вече, когато, ако не си отново на кръвен допинг, който между другото е супер опасен и. Моля ви, никой, който гледа този подкаст, не си правете идеи да си правите кръвен допинг, защото сърцето ви може да спре по всяко време. Ам... Тогава могат да те хванат. Сега наказаха един американец за 4 години заради кръвен допинг и са го хванали по същия начин. Ако е това вещество, което се вкарва в кръвта, как се прави кръвния допинг? Да. Кръвният допинг отиваш варят ти кръв от теб и я затварят в банка. Примерно варят един литър. Или аз не знам какво е нормално количество кръв да се извади. Абе литър, май е много. Мисля, че като даряваш някъде около 400 мл. ли вземаха. Варят повече. Мисля, че варят двойно на това. Добре. И го затварят. После тялото ти му отнема определено време да възстанови тази кръв. Не знам колко е това време. Не знам колко бързо възстановява тялото кръв. Mm -hmm. Не съм се интересувал. Но да кажем, че за един месец ти я възстановяваш. Отиваш пак в болницата и ти вливат предишната ти кръв. Назобана на вече. Не, не, тя не е назобана. Ти просто имаш повече кръв. Разбираш ли? Защото ти си въз... при което ти имаш повече кислород, органите ти работят на по-високи обороти и така нататък. Измаряш се по-бавно. Да. Много го правят в плането това нещо. Никога не го бях чувал, това е много интересно. Много го правят в плането. Винаги ми е било интересно какво ще се случи, ако го направя, но винаги ми е било много страх. Мен много ме е страх от а, последствията, от всички тези неща. Защото сега имаше една унгарка, която на 30 години казаха, че 6 години трябва да спре да пие а, каквито и да е хапчета, за да може да роди което представи си колко е била блъскана с всякакви глупости през цялата си кариера. Окей, okay, ако направиш кръвен допинг за няколко години, в последствие пък си махнеш кръвта пак. Не, ама аз мисля, Не, че... Смисъл? Аз мисля, че тя тая кръв а, след това трябва да се махне, защото... Защото ти става много. Така мисля. Поне по, по, по пътя на логиката аз така си го обяснявам. Защото или по някакъв начин тя ще стане по-малко или не знам как се регенерира да. и как се стабилизира въобще тялото, като има повече кръв. Но доколкото съм чувал и съм чел, много имаше един повец, който почина от кръвен допинг. 2011-та или 2012-та беше много добър. Ам, беше и световен шампион и така нататък. Но може да ти спре сърцето по всяко време. Това е... Ти го натоварваш просто. Да, ти го натоварваш повече, е отколкото, да. Даваш да прави лежанка с 200 вместо с 100. Да, абсолютно. И при положение, че ти като имаш повече издръжливост по този начин и си натваряш сърцето повече, а всеки човек, който не се измаря толкова, колкото се е изморил на дадено състезание, естествено, че натисне повече, но ти не знаеш сърцето ти доколко до ще издържи. Добре, ти познаваш ли хора, които са си правили кръвен допинг? Познавам един човек, който се е правил кръвен допинг. Това беше при много-много години. Какво? Той тогава беше на да. 20-ти на години. Разказвал ли ти е нещо? Как човек се чувства в това състояние? Ами ти имаш повече кръвните отца. А Все едно както хората, които ходят за подготовка на белмекен. Нали знаеш защо ходят на белмекен? Не. Защото почваш да произвеждаш много повече ам, бели кръвните отца на високото, заради кислорода. И те се изравняват с червените. Като слезеш долу, аз това съм го правил също много пъти. То това си е направил допинг. Но е позволено. Позволен допинг. Нали? Но се чувстваш добре първите два дни. И след това се чувстваш добре на 20-я ден. След това се чувстваш добре на 40-я ден. Къде е логиката? Ами така е. Така е просто науката е такава за това нещо. И за го правят по определен начин. Винаги. На 20 дни се чувстваш добре за два дни. Да. Общо взето. Общо за факт, е човек, така. Смисъл, да, първите два логич. дни се чувстваш най-добре. Аз като сляза от БМК, ако се задзам на следващия ден, се чувствам най-добре. Тогава имаш най-много въздух. А те и така го правят. Да. Yes. И така го правят, но после пак има такива а, проблясъци на 20-я ден и на 40-я ден. Не е като първите два. Като на две кафета се чувстваш, така да го определим. Или? Да, примерно. Но имаш много повече въздух. Много много повече издържливост, след Боже, като слезеш от Биомекен. Никога не съм го знаел това. Така че аз си представям кръвния допинг да е нещо такова, като чувството след Биомекен, но... Двойно повече. Ми, може би, може би и повече от двойно, защото ти от Биомекен не слизаш повече кръв. Нали? А и те, в крайна сметка, най-добрите ни състезатели се готвят там. Световни шампиони се готвят там. Карлос Насар се Бемекен там. Е много хубаво място. За... Брат Пулев се готвеше там. Да, за Кобрат има много смешни истории да Бемекен, но няма да ги разказвам. Кажи една поне. Не, не искам. Кажи да е. <laughs> По-добре, да Но със сигурност а, на Белмекен е едно много хубаво място, което имаме, едно богатство на България и на спортистите и със сигурност. Защото те идват от всякъде да на Бемекен. Бемекен е. Дар. Виж, аз наскоро ходих, много се впечатлих от природата. Толкова Уникална е... е горе. Не, не, просто си наистина в някакъв рай. Аз съм така запален аматьорски планинар и гледам просто... Си до Зъбчето син... ходихте ли? До Зъбчето, мисля, че... Или ходихте вече на другите, на Връх Белмекен сте стигнали. На Връх Белмекен ходихме. Не, да. не, на малкото с кръста не ходихме, ходихме на важ Връх Белмекен. В... Ние до там ходим да... Да тренираме по принцип. Да тичат нещо. Е? О, повците не тичат. А. Но борците се качват до зъбчето за 20 минути. И слиза за 10. Скандал. Направо не мога да си представиш как бягат на 4 крака догоре. Аз съм Велико. виждал някакви луди неща, но, но борците се качват много бързо. Боксеорите също. Велико. Много, много бързо. Аз съм се качвал най-бързо за малко под 30 минути. Но бях с. 220 пулс. Мале. Добре, да, ма. все пак базата yeah. там си е м старичка си. В смисъл, Еми тя е няма скорена, кога 80-та, може би. Mm. Но това? въпреки пък това очевидно работи добре тази комбинация от географско положение с поне някаква елементарна база за спортистите. Нищо ми избират това, да. а не да ходят някъде в чужбина. Често. С, със сигурност може да се оправи хотелската част и други неща по базата, но самия факт, че има тази база тук в България е вау. Защото германците идват а, да се подготвят тук. Швейцарците идват, италианците идват, всички идват, Гръци, сърби. Бемекене е нещо много хубаво. В Америка има база на същата височина. Олимпийския тренировъчен център. Той е в. А, как се казваше? А, в Гранд Каньон е направен. Велико. Той е направен в Гранд Каньон, но той е на много високо в Гранд Каньон. И има 2,50 метрови басейна. Да не ти казвам колко писти, колко баскетболни кортове. И така нататък. Тенис кортове няма със сигурност. Ще я кажа тенис кортове, но там няма. На БМК има, но те не систи не ходят, защото там топката лети много по-различно. Заради въздуха. <laughs> <laughs> Съвсем сериозен съм. Велико. А, и така е с много неща. А, горе на БМК, затова такива спортове, които, примерно, футболисти не ходят, защото топката лети по друг начин. И е различно. Имаше даже такова сравнение с един от националните отбори в, в, в някои от планините по Азия ли беше, по Южна Америка ли беше, на, които, на които стадион е много високо. Пак нещо такова, примерно 2000-2500 метра. И като хорят на гостуване от другите отбори, не могат да издържат на бягането, на тем... защото ти дишаш различно. Първите дни на Белмекен се прави така. Първата седмица не е хубаво да дигаш повече от 26 пулс, което ще рече 150 пулс. Първата седмица се тренира много леко. Лекичко. Да, за да може да свикнеш с пането. Там ти трябва по-малко часове да се наспиш също. Горе на Бемекен. втората седмица вече се дига много темпото и третата седмица вече тренираш почти на максимални обороти. Затова казвам, че винаги съм казвал, че 20 дни на Белмекен лагер е се едно 2 месеца до тренировки. Спестяваш много време, но не е хубаво да, да се стои там постоянно. Нали? А, вредно е за, за теб като човек. Но е едно страхотно място, на което аз обожавам да ходя. А защо да е вредно? Ами, почваш да свикваш, вече като слезеш до... М -м, не мога да ти свикне тялото обратно. 20 дни, даже сега треньора, преди една-две години треньора на един от най-добрите ни биатунисти каза, че според него 28 дни е перфектното. Но да стоиш 28 дни на БМК е депресия. Да, чисто сам. Или Усп... други спортисти. Няма значение колко спортисти сте. Ти 28 дни на БМК, ти горе нямаш интернет постоянно. Тока спира. <laughs> Вода. Трябва да. Постоянно са заети перални, сушилни, дъндания. Просто е чудо. <laughs> а, и не те пускат, предполагам, да отидеш до близкия град в вечерта. Не е хубаво да слизаш. Няма как. От Бемекен. Затова казвам, че ти няма, ти си затворен в базата. Това е. Единственото, което правим е да играем карти, шах, табла. не, много скучно ми звучи. Това е. Ужас. Това е. И да е... ходиш на разходки с природа. Друго не можеш да правиш. Но ти като тренираш и на разходки не ти си ходи. Ти си смазан. На мен любимото ми там беше да гледам бягство от затвора. Пет сезона за три седмици. Чалендж. И съм го гледал поне 10 пъти на бягство. Сериозно ли? Бе? Абсолютно. Любимия ми сериал. Десет пъти гледаш сезона. Не, не, целият сериал. сериал. Okay, На десет okay. различни лагеря имам предвид, че по един път го гледам. Ага, ясно. Но бързам да си направя тренировката, и имам какво да гоня, да правя след това. Разбираш? Окей, окей. Иначе ти просто нямаш какво да правиш. Da. И аз много обичам бягството затвора като сериал. И мога да го гледам още сто пъти. Няма значение. Винаги, <сес> винаги хубав научавам нещо ново на Съй, <сес> всеки път, като го гледам. Типа го направи реклама, се на някаква класическа руска литература, човек. Класически руски сериал, ако искат да гледат твоите хора. Бригада. Е, как? Бригада е много хубава. Наистина. И другото, което много ми хареса, е костюмари. Този не съм. А гледал ли си? <сес> а, суц. А гледал ли си кухня? Не, Леле е прекрасна комедия от Русия, а, във всичко се случва в една кухня очевидно, гледал съм го толкова м точно както теб в да. четвърти курс в натис и отиваме даже в а, Москва на театрален фестивал и едната актриса от този сериал, аз бях влюбен в нея, защото тя е красива рускиня естествено mm -hmm. и отидох дори, исках да я гледам на живо. Той е, смятай, толкова в маниячен бях префиксиран. И отидох в... Нали, купих си билет за сатирично представление, отидох, имаше тя резерва, която я покри и не я видях. Но знам какво значи толкова много да харесаш някой сериал и до такава степен да се вкараш в филма и да се идентифицираш с героите малко или много. На мен ми харесва и по принцип Русия и затова съм гледал Бригада, също съм гледал много пъти. Ако правиш в Америка тогава... И Америка ми харесва. Що но... не тренираш във Владивосток? Е? А, Русия ми хареса като бях в Казан. А, на европейско. Ми направи много добро впечатление. Искам да отия пак в Русия. Със сигурност Рус, ня... някой ден. Да. Искам да отия в Москва, защото не съм бил. Но Казан беше уникално. Но сега ще ти разкажа интересна история за Казан. Аз Давай. отивам само с баща ми. От националния отбор изпратиха само мен и баща ми на европейско първенство плуване. Коя е годината? 2021. На малък басейн станах четвърти на 200 метра, станах девети на 100 метра и мисля, че станах 15 на 50 с национални рекорди на трите дисциплини, без масажист, без треньор. Скандал. Без нищо. Всичкото е национални рекорди. Да. А, ти все пак почиваш между километрите, нали? А, да, те са на различни дни. Да кажеш, ако имаш 200 метра серии понеделник сутрин, понеделник след обед ти е полуфинал. Вторник вечер ти е финал. И след това, на следващия ден, сряда сутрин, ще почне следващата дисциплина от твоя стил. Да кажем Я, 100 метра. Не се препокриват. Да. Отиваме в Казан. Кацаме в Казан. Ние сме само двамата. Естествено, само аз говоря английски. Баща ми говори руски. <съща> Защото е нали, от старата школа, така. Отиваме, кацаме в Казан. Вземат ни от летището с направо черни бронирани мерседеси. Това е на европейско първенство. И ни карат в хотел. Защо? Извинявай да задам логичния въпрос. Не знам. Просто бяха с такива коли. Баща ми вика, край е тук. Що е, не са слади? Тук Аз... страшен кеф, вика направо. Е, вика направо, се чувствам като преди 30 години. Вика се едно. <laughs> Времето се върна назад. И отиваме, оставят ни в хотела. Цялото европейско беше в един хотел, представи си. Всички хора в един хотел, представи си хотела. Хотела беше строен, пишеш, отпред 1930 година. Като влезеш вътре, по Люлея, първия, първо, нали, освен че имаш минат за оръжия, трябва да минеш през скенери и така нататък, което беше много смешно. По Люлея беше, може би, 100 метра нагоре. Вътре в хотела имаше мол, казино, имаше музей за коли. Значи <laughs> представи си този хотел на къде продължаваше. Той има чувство, че излизаше на 5 километра назад. И беше адски, изглеждаше точно като все едно комунизма в Русия е такъв хотел. Буквално. Точно по същия начин изглеждаше. Тежък соц. И ако. И първата вечер тръгваме да излезем с баща ми да се разходим, да отидем до някакъв магазин. Отпред пред хотела спират пет черни джикласи и се слиза с балтоните. Точно с балтоните. Ти се едно от КГБ, брат. Се направо, ако го говориш. И аз викам баща ми, ние не сме за тук, за този хотел. Викам, казвам ти. Въобще. Те слязоха с пистолети, с такова, носят си всички направо минат. Няма такива минаване през скенери. Той си влиза. <laughs> и влязоха в казиното. Нали? Всичките от тези коли. Ужас, братле, ужас. Та е просто... Но просто, просто Русия беше Русия в една история. Експириенс. Русия. Русия в една история. Това беше е. експириенс. Но се чувствах ам, сейф в хотела. Бях сигурен, че няма да ни се случи на спортистите нищо. И да, ти си спортист, естествено. то остава да се разправя. С тези хора с теб. там бях сигурен, че нищо не може да случи на нас. Със сигурност. Ужас, ужас, <сък> Беше брат. нещо страшно. Не, сега, ай, сега, какво си аз тюхкам? Това го има във всички страни, но Абсолютно. Просто този модел на поведение на някои единици от обществото ме владява и когато го видя, да. Аз не си представям някоя развита страна да се стреми към такива образци. Не, но според мен те мутрите в кавички във всяка страна са си такива. Да, да, да. Просто Аз си представиш, че подобна разлика. ситуация може да се случи, да кажем, в някой плажен бар. Тя е в България може да случи. Да. Тя е даже се случва всеки дневно в момента, сигурно. Абсолютно. <къв> Просто някак си визуализирах някакъв плажен, плажна дискотека в Майами, например, и как влизат същите чернилки, нали, по същия на. Това не искам да се приема за, да, расизъм, за расизъм в никакъв случай. Добре, дай да го кажем. Същите тъмнокожи господа да. а, с пистолети и така нататък, но ти като ми го описа наистина в първия момент, първата ми аналогия М -м -м. беше КГБ. Сега като каза расизъм и понеже ми е интересно тук как приемате всички тия неща, които се случват от океана с половете и с всеки такива луди работи, какво ти е мнението за Прайма, който. А, то Прайм ли какво е? Прайм. Прайм. Извиняй. Миша. Какво ти е мнението за София Прайт, който го изпраскаха на български празник? И тази мацка, не знам името, била някаква известна певица. Аз. Мила Робърт. я бях чувал до сега. Но стана със сигурност много по-известна, като хвърли. Ам... Аз видях клипа и ми направи много лошо впечатление. И предполагам, че е изваден от контекста. Много. Но аз видях само това. Много ти благодаря, че поемаш по тази тема, защото точно си го бях намислил 20 минути по-рано в разговора ни да я повдигна и ти го направи от само себе си. Всъщност, случаят е много сходен с а, това, което при теб се е случило с марихуаната за обществото. Да. Защото виждаме един популярен човек, който е допуснал някаква грешка. Дори в твоя случай да приемем, че ти не си допуснал тази грешка, но всъщност до обществото достига това съобщение. Да. И обществото, генерално, няма никаква капка съжаление, няма никаква не е а, капка. Нали, то, то, то е много силно да се възмущава, много е силно да, да принизи, да те направи грешен и така нататък. И тук, безспорно, конкретно случая с Мила Робърт е нещо некрасиво. Нещо, което mm -hmm. няма как Аз видях. да се съгласиш, но момичето е достатъчно интелигентно да излезе и да се извини. Естествено, че тя не го е направила умишлено. Дай, тук ще потъпчем българското знаме, ще го хвърлим и ще въведа само джендърски ценности в България от тук на сетне. Не, това е една. Недомислена грешка, изключително неприятна, която може би аз не бих направил на нейно място, но в крайна сметка да. е показателно това, което се е случило тогава и това, което се е случило при теб да. и реакцията на обществото. Защото ние сме най-силни, когато. Да мразим някой, да плюем някой. Не. Най-силни сме да мразим или да плюем, когато човекът е съгрешил и когато е по-долу от нас. Да. И когато не е силен, да. когато е паднал. Абсолютно. Много обичаме да ритаме да паднали кучета, да. защото а, това Благодаря. да сееш в фейсбук някакъв, а, някакво правосъдие, като в същото време тези хора, които ни управляват в една огромна част, може би над 90%, правят всеки дневно това, което е направила Мила Робърт случайно със знамето. Те се да. подиграват с всичко, което а, е, е тук на тази земя. не е публично. Да, и ние нямаме рефлекса да оценим да. разликата между двете. Абсолютно. И ние отказваме да приоритизираме истинските злодеи, истинските хора, благодарение на които а, ние имаме проблеми в нашата градска среда или просто дори в нашите животи и живеенето на един достоен европейски начин на живот. Не, ние просто предпочитаме да разкъсаме Антони Иванов, Мило Робърт. Или който и да е, няма значение. Утре може, не дай си Боже да съм аз, нещо да се случи. Всеки, всеки може да е подмерника, със сигурност, но аз ти казах, че подхванах тази тема, защото ми излезе прекалено много пъти във фейсбук. Не ми хареса клипа, но коментарите бяха много по-ужасни от клипа със сигурност. Mm -hmm. Отделно, че момичето видях, че се е извинило, може би почти веднага. И не го е направила с някаква, нали, как ти казал, умисъл. Но аз просто не я бях чувал като... Което е много... Е, това е едно... едно, нещо, което е много гадно в България. Значи, всички са чували за мен, че пуша марихуана. Знаеш ли колко човека знаят, че съм стал 6 в света? Ако ги бутнеш. Но ако им кажеш Анта А, да бе, тоя е наркоман, дето го фанаха, да, сещам се! Но, е, това е, помним само негативното. Само негативното и е. Защото другото ги комплексира. Да, да. Те много другото е грозно. не могат да го постигнат. Много е грозно, и аз съм чувал много обиди по моя адрес, както прочетох много обиди по нейния адрес, както прочетох много обиди по адрес на украинката, която а, свали рекорда на великата Стевка Костадинова, което нали, 37 години рекорд си, е 37 години рекорд. Както и да е паднал, ние си я помним, той ще стои български рекорд, може би до живота. Дано да не е, но много години. Григор, виждам, че същото. Те, където не съм отворил, там не са го плюли. Джокович също го плюят. Везенков също го плюят. Аз съм приятел с Сашо и той е много добро момче и е много сериозен и е много добър баскетболист. Това, че не му даваха възможност да се разгърне а, нали, потенциала в NBA, защото там искат да играят атрактивен баскетбол, а не печеливш такъв, е друг въпрос. Защото Сашо в Евролигата е MVP. Значи, ако ми кажеш, че MVP в Евролигата не може да играе в NBA и титуляр, е потрясащо. То при тях по-скоро е шоу. Очевидно. Абсолютно, да. Точно това. И за това вече виждам как много и спортисти и известни личности, в момента в който се направи една грешна стъпка, те изяждат. Приключваш и не се помнят ходите неща въобще. Да не говорим, че случаят с Мила Робърт има и сериозна политическа употреба. Да. Изключително изгодно е за някои политически формирования това да, да. се случва. И това се донапомпва от трол, фабрики, ферми и прочие. Да. А, и аз по тази тема, всъщност да ти кажа, аз винаги съм вярвал, че има два пола и още го вярвам, колкото и да ми се сърдят нали? хората. Сега, всеки може да се припознава в каквото иска. За мен няма значение. На мен не ми харесва да се набива на хората в очите. Всеки може да бъде какъвто си иска. Няма значение. Но половете са два. Всичко друго. Това е. Защо? Има някакви хубави транссексуални жени като цяло. Не. И някой ги объркваш. Има, но те са си транссексуални жени. Да, и, да, да. И, има, и има много ситуации. Сега гледах и тук още не са почнали, но в Америка има е много ситуации, в които такива транс хора излизат на среща с нормални хора и не им казват, че са транс. А има и транс-пловкини. Мъже, които се, състезават аз се състезавах срещу него, първата ми година в университета. Срещу Уилям Томас. Той да, се казва Уилям Томас. Да, да, бе. Този популярният случай на скоро. Лиа Томас. Гран... Лия Том. Аз съм го коментирал. е Уилям Томас. <къв> <къв> Същност. Аз го коментирах в канала си това нещо. Едно такова хубаво момиченце, като гардероб, нали за него говорим? Да. И сега ще разкажа, аз бях в университета тогава състезател, когато се случи абсолютно цялото това фиаско, което в Америка, щом в Америка даже не го подкрепят това фиаско, значи доста зле. Но аз никога не съм дискриминирал за мен дали някой харесва мъже, жени, кучета, котки, няма значение да харесват, като искат. Все та. Ам... и никога не съм бил и расист. А пък вече в Америка още повече не съм, защото то, то там с всички и всякакви. Аз съм виждал хора с зелена коса, с жълта коса, с бяла коса, с червена коса, с дъгата. Няма значение. И съм имал приятели а, всякакви. Така че този въпросния, въпросното нещо, защото то е то за мен вече, защото той се състезава срещу жените, преди да му премахнат чатава. Нали? А той е тежък комплексар да допълним. Що Много. Много okay, тежко се състезава с жени човек, смятай. 2019-та на първото ми NCWA. А... аз плувах 100-200 метра бътърфлай, не плувах 500 крол, той тогава е по 500 крол този. На същото NCAA, мисля, че. Или на конференцията преди това. И дава време 4.23. Сега ще обясням в перспектива това какво значи. 4.23 а, е добро време, по принцип, за втора дивизия в Америка. За първа дивизия си средняк. Си, може би, в първите 100, но никога няма да си в първите 50. При което той е дръпнал до към 4.19, което е на 4-5 секунди от да те извикат на NCAA, на най-голямото създание. Което е, нали, много силно полоне. Дори за мъж е силно полоне. Моето най-добро е 4.14. Значи той като мъж е бил 5 секунди побавен от мен. Нали? В момента в който смени Пола, той на 500 кро при жените, а, мисля, че може да намериш и видеото като имаш свободно време. Напиши Лия Томас 500 фри и ги передаши сигурно като. Не, той плува леко, за да ги бие с малко, което ти показва още повече, че той просто иска някаква. Просто иска да е първи. Да, просто иска някаква. Да, абсолютно. Но не е последен в града. И затова всички хора, които го защитаваха тогава, им казах така: Добре, бе, сега, ако аз кажа, че се препознавам като жена <laughs> и отида на Олимпийските игри и взема 10 златни медала, как ще реагирате вие като жени, нали? Защото mm -hmm. за мен това е някаква абсолютна лудост. И той, а, за да е нормално това нещо, те вече го коментирах в Америка, момчетата трябва да започнат с тези неща, които почват да пият, за да произвеждат по-малко тестостерон и така нататък преди пубертета. Не може един мъж да е минал през пубертет, като мъж. Да се е развил като мъж. Той е един 95. Той човек. Ти не можеш да представиш за какъв голям човек става, просто с 50-ти номер крак. С 50-ти номер крак. И изведнъж отива. Тогава на нас... Uh, 2.22. ни беше заедно NCAA състезанието. И момчетата, и момичетата бяха заедно. Но той беше 2.21. Тогава бяха разделени. По принцип ги правят разделно. Uh, мъжкото и женското състезание, не знам по какви причини, но винаги са ги правили така. Една седмица е едното, друга седмица е другото. Може би заради повече пари, повече гледания по-спокойни са състезателите, като си само от един, по-концентриран -по си, може би, няма разсейващи фактори. Ам, тогава, моя треньор, той понеже е испанец и е много тряснат в устата. Той е олимпийски медалис от Олимпиадата в СИО и много мрази такива неща, като това, което се случи с, с Уилям Лия Томас. Той беше може би човек, който беше най-против Отделно, че едно от нашите момичета а, стана 17-та на 500 крол и не успя да вземе точки, защото парите 16 се вземат, заради Лия Томас. Де нали? факто. Тогава, какво се случва? Те отиват на състезание. А, мисля, че беше в Мизури тяхното състезание. Няма значение. Обяснявам ти. Басейна ти е тук. Съблекалните са ти тук. Те са две. Мъжка, женска. Но като е само женско състезание, са само женски. При което този изрод, или тази изродка, няма значение както и да е, отива и се преоблича в женската съблекаване с жените. Разбираш ли? Той си се съблича и си се облича и нашите момичета спряха, нали, от нашия отбор са спрели да се събличат и обличат съблекаване. Защото, нали, при мъжете в мъжкото полуне много хора се преобличат с кърпи, с хавли. При жените не е така. Жените си се събличат. А, поне в Америка. Те си се събличат една пред друга, не ги бърка въобще. той е, си изважда макарите ли? Да, абсолютно. <сък> и момичетата са били потресени. Защото, <сък> нали, се сещаш как изглежда. Абсурдно е. Стои човек, един мъж не, вътре с 30 жени в съблекалната и те се събличат, обличат, преобличат не. и той стои там. След което, нали, след това нещо се дигна много шум. Даже сега, преди няколко дни са го изгонили от All Women's Gym. Казали са му да ходи в мъжки джим. Уилям. Гото да го мести. Това е абсолютно невъзмутим. Разбираш <laughs> ли? Да, и не спира. И сега се оплаква, че не го искат в никой отбор. <coughs> е, кой да ти иска, брат? Ти с кой ще тренираш? С жените ли, с мъжете ли, между двете ли? Ужас, ужас. Много тежко. Много тежко, много тъжно, много трудно. Виж, аз а ще продължа винаги да съм радетел на това ние, като общество и държава да гледаме към Европа. За мен наистина натам, в тази посока геополитическа такава е цивилизацията и знам, че нищо повече не тежи на нашата история, така както Кремовския бутуш. В същото време съм изключително критичен към подобни ситуации. Никога няма да си скривя душата, да кажа на черното бяло и да отрека, че има джендър пропаганда. Очевидно това нещо на Запад О, да. се случва. Има и искам да, да поговорим малко за тези неща. Кои са най-крещящите и отявлени примери за нещо подобно в Штатите? Че във всеки сериал, който са изкарали нов сезон след 2020, има или гейове, или <сък> лизбики, вече има и транс, вече има и с операции, и клиопатра е черна. Това го знаем. Да, и малката русалка я направили черна. Що ли направят Тарзан Черен? Що не го направят? Що не сложат един черен тързан да се мятка по бананите и по това? А? А... Кажи да, що не го сложат? Защото знаеш какво ще ги направят? Ще ги направят криви. Мале, вярно, че е така. Криви. Защо не го направят? Защото <съкълзвър> ще <че> кажат, че <сълзвър> са расисти и го правят като маймуна, нали? <сълзвър> да. <не>, човек. Това е много добро. няма да го направят със сигурност. Това е много добро, още не се бях замислил. Това е отлично. Аз не визирах в киното, защото това да. достига и до България. Нещо, което ти е впечатление, което не достига Лансират се хората с а, различни пронаунс. Как. То. Не, не, говорех за българската дума за пронаунс, какво трябва да е? Пред, представки за. Не, да, местоимения. Да, местоимения. Така, добре, да, хората с различни местоимения се ласират много повече. Което е факт. Даже има много смешни скетчове направени, в които един човек обяснява, че на работа се припознава за транслейт и закъснява. А, Боже ми. И всякакви такива глупости. А, имаше един човек, който е с 20 и няколко различни пронаунса и ако му кажеш по 29 различен начин те съди. Има всякакви такива луди неща, които случват. Um, и понеже аз записах втора специално социология и миналата година от януари до май, де факто в последния ми семестър, в който бях там, имах Women and Gender Studies. Аз си го избрах и бях с 15 момичета в една стая. Бяхме само аз и 15 момичета, при което се повдигна такава тема за про за местоименията, за смяната на пола и така нататък. И аз си дадох мнението, нали? След което учителката на края на лекцията ме помоли да не ходя повече. На... Май, в коса. Си хвърлил бомбата, момче. Помоли ме да Ти не... не... можеш да мълчиш никак. Не. А, аз първата година имам една много смешна история с господин по история, който спореше с мен кога е паднала България под турско робство. Ето си неадекватен. Абсолютно спор... Говорим за американец. Абсолютно. И защо ще спори с българи на тази тема? Защото не знаеше, че съм българин. Уау. И се изложи пред целия клас. Зверски и завърших с F. Аз за този клас Лично. <laughs> тогава, защото той много не ме хареса, но той почна да говори някакви абсолютни простоти. И, и аз дигнах ръка и му казах, че не е така. И той ми вика, Иона Бет. Викам, Yes. I wanna Бет. Викам, Отвори интернет. Залагам си главата. <laughs> нали? Викам, вижда е, аз аз Виждали, че си Иванов. Не се ли досети не направи? Първи връзка. час. Първи час. Ние сме в 200 човека. Той е такъв. Free elective курс. А, свободно избираеми сме много хора. Да седне да прегледа абсолютно всички толкова рано едва ли. Какво беше неговото твърдение? Неговото твърдение беше, че сме под турско робство от 1185 година. И аз му казах, че е около 210 години в грешка. Да. Нали? Грубо. И той каза, че няма как да е така. Към ние тогава сме излезли от византийско робство, доколкото помня. Не съм абсолютно сигурен с годините. Въвстанието че... на Сени Петър е тогава. Е в Търново, тогава, 85-86-та. Да. Нещо такова, да. А, а пък аз съм спорил по тази тема за падането на трите нали, крепости, защото те са в различни години, много пъти. Добре, да е 3-9-6 е официалното. Да, и аз така съм го запомнил. И... Ева, че си правил труда да ги учиш тези неща. Много ми беше интересна историята на него. И аз, винаги, и аз така. История винаги ми е била много интересна историята. Да. И там също, сега записах за следващия семестър, ще уча African American History. О, леле, мале. Много готино. Ще бъде готино. Довърши историята, че ми е интересно. И той ти казва, не, не, но... Той 0, ми казва, 0, 0, 8, не, -е. не, не е така. Аз му казвам... Не, викам 1396 напишете в интернет. Ето пред целия клас. Мен, ме, мен не ме е, викам, мен не ме е срам въобще. И той, добре, сега ученици, тук ще ви покажа. да дъра, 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 И написа. И целя цялата зала умря от смях. Сериозно брат. Умрях от смях. Те просто умрях от смях. И той, и той, ти откъде знаеш, и аз викам, ми аз съм българин. Леле! Лошо ле, -ле. ле, -ле И от тогава ме нарочи. И и евка, евка. Да. Направо ме опрай. Как стана дума въобще за България в час по история в в САЩ? световна Не разбирам... история. Не разбирам. Ами световна история. Ами е... те минаха през Ottoman Empire. Учи се okay. турската империя се учи и те почват. Тази държава се взели е тая година дара, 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 нали? да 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 нали и стигна до България. Да, да. Така че така се стигна. Още фантастично. Не мога да. повярвам, гледай какви неща се случват по света, ако колко е любопитно. В, ако знаеш в библиотеката в моят университет колко книги има за българската мафия, ще бъдеш потресен. Аре бе, на английски. На английски. И всичко е обяснено. Прякори. А, всичко, което се е случило. От до. И понеже аз съм чел и много такива книги от тези... Че не мога да сетя точно... Един крушум има на корицата. На Георги Стоев, може би, книгите. които Не, го Георги, Георги Стоев. Не съм му чел книгите. Честно добре. казано, Един чето. журналист, който уби. Да, да, да. Аз много добре знам кой е. Ам... Аз съм много... в приятел съм с Иво Карамански. Защото баща ми и неговия баща са били също много добри приятели. Добре. Така че такива истории ги знам много. Ам... И знам какво се е случвало, но бяха много интересно описани в. Американската литература и американските книги. А бяха ли описани правдоподобно? До някъде. До някъде. Нещо като филма. Кой беше сега последният филм, който излезе едно време на Запад? Долу горе така бяха описани. Така че не всичко беше точно. Но не и всичко беше неточно. Но те няма как да знаят всичко. А, за тези времена, със сигурност. Така че. Има много, много интересни неща там и много повече според мен база за развитие, но съм съгласен с теб, че ние трябва да гледаме Европа, защото ако продължим да гледаме Америка, не знам какво ще стане тук до 30 години. Ами, вярно е, че има някои зловредни разсъждения, които са покълнали в САЩ. В момента лека полека се прокрадват в Европа и нали, оплахата на повечето хора е, че те неминуемо ще дойдат тук. Не е точно така. И нещата много се преекспонират и преувеличават. О, От... да. И най-лошото е, че ние слагаме увеличително стъкло на тези безспорни проблеми. Тя ги има. Но в същото време забравяме да гледаме толкова Огромни позитиви за цивилизацията, които идват от Запада. Практически Но, реално да. цялата цивилизация по целия свят идва от тук. Да. От тези земи и малко на запад от нас. Абсолютно. Да не говорим за, ако ще, само компании или да, да хванеш. Ми тия най-богатите компании по света, които генерират, нали, целите економики mm -hmm. и, и така нататък. Ми те са тук, човек. Нали? Да. Така е. Ние трябва да го направим това, да го вземем като позитив, но вижте, се набляга на... Почнахме да правим прайд заради американците, почнахме това, почнахме онова, почнахме трето, почнахме пето, а истината е, че винаги е имало такива неща. Просто в момента са много по-нормални и хората с така наклонност го използват. Това не значи, че е тръгнал от Америка. Просто там се позволи първо. Както някой, всяко го да, някой го използват, да, някои го използват, някои капитализират това своя да? нещо. И аз съм го виждал и по тези публичните среди, медийните, актьорските, артистичните, mm -hmm. как наистина човек може да буквално да забогатее, ако си от другите. Но в същото време Абсолютно. има и хора, които пък наистина са в страхотно затруднение от това, че имат такава сексуална ориентация. Ако си в малък град, стигмата около твоята личност, да? те знаят, Точно. че си такъв е огромна. Така е, така е. Така е. И ти е много трудно. Така е. Тоест, трябва просто да се намери някакъв. Добър диалог от двете страни. Mm -hmm. Затова толкова много съм против това. Двете шествия, понеже наскоро минаха, да са на една дата, понеже се прави в същата дата и шествия на семейството. Да, и аз бях против това. Това е много скандално. Е да, Направете са... ги през ден. Ама не, то, един, идеята е да на се на делим, разбираш ли? Да, идеята е да се делим, така е, абсолютно. Да останем е, едни такива отделни единици, които едва функционират. И отново, шествието на семейството може би се прави на второ място за семейство. На първо място се прави от политически подбуди на организаторите. Така че, а, за това те имат изгода на това нещо, защото хората си кажат, ай е, сега, тук кое е по-добре? Дали да съм за семейство или пък дали да уважавам хората, които са различни от мен. Дай ще съм за семейство. А в същото време ти можеш да правиш и двете. Абсолютно. ти винаги можеш да уважаваш хората, които... Аз пак казах. Ням... А, казах и преди. Нямам проблем с каквато и наклонно да са хората. Но не да идва и да казва Ей, виж ме, аз съм еди си къв, ти трябва да се това. Нали? Ти си бъди такъв. Нямам проблем. Аз никога няма погледна с други очи. Но нещото, което най-ново ме изнерва в Америка и в целия свят, са плюс, плюс, сайс моделите. Това е... Това е... Ти къде отиде? Поудявам! По и ще кажа защо поудявам! Ще кажа защо поудявам! Нали, виж, примерно, а, хората, които казват ги имат стендъп комеди, да. нали? А, отиват... А, Забавляват те, искат внимание, но го получават, защото правят готини шеги и ти се смееш. А тези модели идват при теб и казват: Гледай, ме, виж ме мен, мен, гледай, не, другите, нали? и получават много повече работа, нали, вече. Аз гледам колко много повече работа получават, което е абсурдно. Значи, нормалните моделки стоят, нали, годуват, пазят някакъв режим, нещо, а те я казват, а, аз се харесвам така, каквато съм, какво съм 200 кила? Еми, нищо, просто не си модел. Това е. Все едно, аз да кажа, да почна да плувам супер бавно и да кажа, О, ама аз се препознавам като олимпийски шампион, дайте ми медал. Ама не, той и хората, които подкрепят подобни личности, според мен дават посланието, че това да се отнасяш така към тялото си е добра идея. Да, което не е, което не е. Да, разбира се, че има и случаи с хормонални дисбаланси и момичета, които да, не могат да свалят. Абсолютно, ако имаш Ние проблем, да. не говорим, да. За, тя, Ние говорим за, тя, за тях, говорим за плюскат като за последно и. Говоря за тези, които идват и ми казват, аз съм от плюс сайс моделите трябва да ме уважаваш. Ко? Това си го чувал като реплика към теб. Абсолютно. И как? Ми те, Мама ти тия, гадна. които са по 100 килов, в Америка, ти... Примерно, ако тръгнеш да говориш с някое момиче, което е доста по-слабо от тях и те, да кажем, са приятелки или каквото и да е. Аз съм виждал на мои приятели, понеже аз докато бях в Америка бяга връзка и не съм, даже не съм излизал толкова. Аз не обичам, аз съм много моногамен тип. Добре. И виждал съм просто винаги две слаби приятелки във една дебела. Когато а, някой момче отиде да говори с слабите приятелки, дебелата отида да ги спасява един вид. В смисъл, тя се притичва на помощ. Затова има и толкова много базици, които идват от Америка с а, Take One for the Team. ги <laughs> знаеш? Ами като сте трима и има една дебела и две слаби, един я трябва да се жертва за отбора. Това Аха, са такива okay. базици, които да, идват да, от да. Да. там. Тя директно си кок блоква. Да, яко. Правят го масово. И затова ти казвам, че за мен не го разбирам. При това нещо не го разбирам по никакъв начин. Съгласен съм, че има много хора с проблеми, но тези, които са без проблемите и просто искат да, да има body positivity и така нататък, няма как да стане, защото то е вредно за теб. Извиняй, да си 300 кг. Брат, ходих в САЩ началото на тази година. Как беше? Харесвач? Ще обърна внимание на храната на първо Къде място. Е Ходи? Беше отвратително. В смисъл, аз две седмици не успях да се нагодя спрямо това, което ям. Имах Отнема време. проблеми с корема през цялото време. Отнема време. А аз имам здраво черво. Отнема време. И всичко е плюс сайз макс. Какви храни се едат там? Човек постоянно гигантски неща. Аз три неща точно в Америка. Месо, което си вземам и си готвя сам. Урис или паста. И единственото място, на което ям навън, е чипотле. Не знам дали е стигна до чипотле ти, докато беше в Америка. Чипотле е мексикански ресторант за фастфуд. Окей. Okay. Малко като. Как беше това бе? Тако Бел. Не. Тако е Букук. Така да. Чипотле си вземаш купа, те се казват болове или можеш и борито, няма значение, и слагаш урис, а, има боб, протеин, нали, къвто искаш, има различни протеини, а, вече сложиха е някакъв вегетариански протеин, да. салата и това е. Нали, това ти е цялото. Един такъв бол е 1500 калории и струва 10 долара. Когато ям навън, ям там, защото нещата са им хубави и са истински. Затова в момента на чипотле стоката, една стока на борста, мисля, че струва 1600-1700 долара за един шер. Защото много бързо се разраства и много го ядат. Чипотле е уникално. Другото, което ям, е едно китайско, но то не е китайско, човек. То е панда експрес. само като че ще се казва панда експрес. И, но те имат най-бруталното най-, -брутална, най теряки пилешко на света. О, брат, стига, че на... Няма лигите ми потекоха вече. Няма по хубаво разбира. И го режат пред теб. Те го варят и почват. Цак, цак, цак. И ти вече си се наял. <сък> О, <сък> Уникално. Затова, като дойдеш следващия път в Америка, ела ми на мен на гости, аз ще закарам да едеш хубава Вирджиния ли каза? Да. Аз съм голям навлек и ще се възползвам да знаеш. Ела. Само да не ме караш да плувам. О, не. Прави каквото <сък> искаш. Ти няма да имаш много избор. <сък> Та, е, вече Вирджиния, брави. от коя страна. Вирджиния е изток, а на 4 часа от Вашингтон, само че тръгваш Сполет. на запад от Вашингтон. Не, с кола. А, ами аз точно там ходих бе. Аз бях Атланта, Джорджия. Да, Вашингтон. Атланта е нагоре и Флорида. от мен. Атланта е нагоре от мен в тази посока. Аз съм тук. Не е Джорджия е надолу. А, да, добре, може би справ. Атланта ходихме един път на. Имахме някакво създание там. В Вашингтон съм сигурен, че е по диагонал дясно от мен. Да. На картата. Шофираш ли там? Да. То там няма как без. Няма как да си без кола. Абсурдно Но е. много трудно. На Ме, мен, сега се изграде... колата ми е сега там, трябва да отида да си я взема. Ще бъде интересен експириенс. Защо? Защото е при човек, с който не си говоря вече. Ага, защо не си <сък> говориш? Еми, случиха се е неща. Ама, в смисъл, какъв е този човек? От спорта ли е? Не, не, не. От присъщата ми връзка. А, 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 разбирам. И, да, ще бъде интересно, но ще трябва да отида и да се. Е, ще има... ти върне колата, според мен. Не може да ти кажа, че ще остане за мен. Бе, много неща могат да станат, но се надявам да се разберем като големи хора. Зрели хора, да. По принцип. Надявам се поне аз съм се подготвил за това нещо, а пък тя за какво се е подготвила, вече не знам. Аз много се кефя на спазването на правила, защото за мен това е основата в прогреса на човек, общество, народ. В същото време в САЩ наистина видях как хората спазват правилата генерално или поне имат уважение към тях или да. наистина се стремят да го правят. Естествено, че ще има тарикати тук-таме. Впечатлението да, ми е било правилно, нали? Да, за мен е много по-чисто. Кво съм забелязал при карането е, че хората не ти свиркат, както тук, не ти дават зор, не те изпреварват от дясно, не ти се забиват в теб. Много по-спокойни са като цяло. Много по-спокойни са по опашки, Човек, много по те са ентусиазирани са... през цялото време. Те са като на. Да. Другирани на ентусиазъм. Много позитивни са и това също много ми помогна на мен през четирите ми години да израсна и като пловец там, защото след лошо плуване в България, те изяждат. След лошо плуване в Америка, идват при теб и, нали, ще бъде по-добре следващия път. Виж, тук, тук, тук имаше грешка. Така и така направи. Защо се получи дадено и дадено нещо? Дай да рефлектираме, да направим план, за да не стане следващия път. За треньорите ли говорим или обществото? По принцип за всеки. Дори и са отборниците ти. Аз се научих там. Аз бях прихванал тук и бях много критичен. Примерно някой ако пула зле, аз го изяждах. Нали? И на тренировка, и... където и да е. Защото много мразя много мразих, когато аз давам 100% от себе си и си мисля, че другия човек не дава 100% от себе си, а не осъзнавам, че моите 100% са едно, неговите 100% са друго. Нали? Така, че това ми помогна много, със сигурност. И се почувствах като част от отбор. Хора, които те подкрепят, хора, на които можеш да разчиташ, хора, за които се радваш, че успяват и те. Ти искаш да успееш с тях. А тук в България хората искат повечето Нали, аз да съм успял, той да успявам малко по малко от мен. Mm -hmm. Не, това са глупости mm -hmm. за мен. Аз винаги съм искал хората в отбора ми там, защото те ми показаха така любов. Исках те да плуват, и повече от мен да плуват, няма значение сега. Аз ако съм по-добър, ще ги бия. Но в крайна сметка не може на живот и смърти да се сърдиш на хората около теб, защото са по-добри. Усещаш как цялото общество те дърпа нагоре. Да, а тук усещам как ме дърпа надолу. И за това не ми е добре да стоя тук, защото постоянно разправи, постоянно скандали, постоянно някой казал нещо на криво, постоянно някой се заяжда, постоянно нещо негативно. Е сега Карлос Насар направил три световни рекорда, първия коментар отдолу. Много рано го вкараха в фарма за Олимпиадата тия глупаци. <ръпи> добре, бе. Защо трябва да го напишеш този коментар? Напиши едно браво. А, няма, няма. Това. Да, но след един месец пак да успееш. Надявам се, че не сте направили грешка с подготовката. А не да напишеш е, тая, тая. Хм, за кой дига тук, като не му признат си този този рекорди? Това са пълни глупости. Ти като му, вклю... като му включиш, братле, комплекса на трола, и просто няма оправия смисъл, няма ход назад. Аз обръщам внимание на този ентусиазъм, пак казвам, на... на хората от щатите и включително тяхната страхотна добронамереност. Имам приятелче, което е в колежански отбор изключително силен волейболист Супер. и Бай -бай, да, младо момче, дори по-младо от теб, даже Адаш Стефан се казва, забравих вече в кой щат, mm -hmm. но видях видео на телефона му, как той, понеже го знае, че е от България, yeah. и, играе за университета си <свълз> и в същото време виждаш как има в публиката американки, които толкова му се кефят, че развяват бъл... българското знаме човек. Абсолютно. Кога ще се случи това нещо тук? мен ме приеха в отбора, все едно бях от техните. И след година и половина вече бях лидер на мой отбор и се държаха с мен абсолютно все едно съм един от американците. <към> Макар че аз винаги съм им напомнил, че българите са повече от американците като от хора. Аз обичам да ги дразня. А, така по този начин, но винаги са ме подкрепили, и, но и винаги се базикат те обичат да се базикат, че България е страна от третия свят. И по. Хубаво е, да, И, И съм Umestno е. Всякакви, всякакви базици. Вие имате ли ток там, коли до сега виждал ли си, как тренираш, копаеш ли си басейна всеки ден. Чакаш ли да вали, за да се напълни? Е такива неща, разбираш ли? Но защото аз ги гавря за определени неща, те ме гаврят за други, но никога не е имало. Със лоши чувства такова нещо. И много хора, даже имало хора, които са ми идвали на гости тук в България от университета. Аз съм ходил наляво надясно при тях и отделно много хора искат те първа да дойдат до тук. Защото съм им казал, че има много хубави места и много места, които ще им харесват. И винаги искат да ти помогнат. Да. И са царете, Абсолютно. и са царете на смол толка. Просто да. в някакви толкова кратички моменти мен ме заговарят и просто в 10 секунди... Всеки те заговаря. Да, е човек. И дори в огромните мегаполиси, да, които са там. абсолютно. Не е насел някой. Аз тук в България го правя също. По някой път се заговарям с хора, но м различно е. Не ти... Някак си по-резервирано говорят с теб. Не да кажеш както там. А там всеки моят да по улицата, всеки те поздравява, всеки говори. Работи. Да, дори на, отиваш на опашка да се вземаш ядене, ти няма как да не те заговори човек от пред, да, човека да, отзад да. и да. човека на каста. Абсурдно е. Винаги. Направи впечатление, понеже сега ходя да работя по морето, защото съм прокопсал тук от финансово благополучие в канала, понеже съм платен, нали знаеш, затова да работя, да работя отивам да работя като фейс контрол. Та, Сутрин бягам в Созопол да. и има хора, които също бягат по тази хубаво, хубава алейка, там Вия Понтика се казва, една <сък> панорамна, гледаш морето и другите бегачи, човека, всеки път се усмихвам, докато бягам, защото то си е си едно да поздравиш велосипедист, нали? Абсолютно. Здрасти, здрасти. Или хората в полината. Не бе брат, не бе брат. Всеки... да, или хората в полината. Всеки е, е така напред, като, като конска, конска пацица. Е да? Ей така. Колко му е да се усмихнеш на някого, да кажеш хубава дума. Не Аз тук комплименти въобще няма да тръгна да правя, защото първата реакция ще е или ей педал, или ей сваляч, остави ме. Да. <същи> не, не, така е, абсолютно. Аз даже а, страх ме е да, да отида при някой непознат да му кажа нещо. ти казвам. е страх? Аз не знам как ще реагират. По никакъв начин и гледам да страня. А, друго, по принцип, аз много бързо почвам да се чувствам окей до някой човек, който запознавам а, на момента, и почвам да си говоря много с дадения човек. И тук в България винаги се почва. Не трябва да говориш толкова много с хората. Защо споделяш толкова много неща? Защо си говориш? Защо така, защо нако? Ми, тук къде я знам? Що? Щото имам доверие на хората, че като си говоря нещо с теб, няма да отидеш да се изпънеш някъде и да кажеш, е, вижте, знаете ли какво. <laughs> нали? Изглежда ми супер тъпо. Просто. И затова се опитвам да намирам колкото се може повече хора, които да мислят по същия начин. В България има много такива хора, но повечето са също като мен и ги е страх <laughs> да говорят с нови хора и да се отпускат пред нови хора, защото всеки е бил ударен по някакъв начин заради нещо такова. И съм го забелязал и с много хора. Аз съм ам, така, контактувам с доста от известните хора, които на мен ми харесват, примерно като Емо, като ам, приятел съм с Мариан от Бенере, защото той поше преди, пиша си с Сашо и така нататък. Много такива хора и те са на такова мислене, но забелязвам, че нямат много приятели от България, които нали да, да са така, и много хора, които са малко така по-известни или по успяли в дадени различни места, не се познават. Не си говорят, нямат допирна точка. Което според мен е грешно, защото тия хора могат да се събират и да правят супер готини неща, могат да правят всякакъв контент, могат, примерно, както ти правиш подкаст с мен, много хора могат да правят подкасти заедно. И да се не вижда... давай толкова идеи, че то е наводнено в момента от подкасти da. и то само и аз се разтягат да почвам. Му куми. Ми не, ако искаш, почни. Да мислех, направих един подкаст миналата година с един треньор, а, който стана директор на Бургаското спортно училище и сега е направил много добър план. Той е бивш повец. Но аз нямам студио, постоянно пътувам напред назад. Брат, ти си шампион. Какво ще се занимаваш с глупости като подкасти? Не е сериозно. Интересно ми е. Готино ми е така да седна да викам хора да си говоря. Като да ти е мога готин, говоря ще за, идваш за, за всяка тема. Да, ще да, идваш тока. тук и ще мико водеш по някой. Ще ти давам едно малко столче тук отстрани, една Стала, малка бе. глава тук ще се показва отдолу под маста и може да вметваш някакви конкретни Стала, неща. Става, да. Това е интересно. Братко, много ти благодаря за прекрасния разговор. Какво предстои за теб в момента? Надявам се да падне това незаконно наказание до 2026 година и да можете да ме гледате октомври месец на световните купи, защото да състезавам на трите етапа ще бъде важно, за да си върна въобще състезателното усещане, като не се за отново време ти отнема Малко време да влезя в ритъм. То само в павликени не е работа. Да, така че се надявам да се посъстезавам малко и декември да можете да ме гледате на световното в Будапеща, защото аз на този басейн винаги по-много добре и там са ми последните 6 национални рекорда. Прекрасно. И ми е Ти... много добре там. И там си станал 6 в света. Там станах 4 в Европа. 6 в света станах в Абудаби. Но там също много yeah. ми хареса. Формулата беше там и след формулата бяхме ние. Ah, газар, <laughs> така, като. че беше готино. Голяма работа си. Кажи една дума за финал. А, не се отказвайте от нещата, в които вярвате и се борете до край за това, което искате да промените в света. Благодаря ти, но това е едно изречение и около 30 думи. Сега искам Нещо. една дума. Просто една дума. Успех. Скъпи приятели, това беше Антони Иванов на гости на YouTube канала Чефа. Ако това, което гледате, ви харесва, ви напомням да го спонсорирате, защото само така то може да остане абсолютно независимо и аз съответно да мога да продължа да вдигам качеството и количеството на това, което създавам. Вашите дарения ще бъдат услужливо приети в Револют. PayPal, с YouTube бутона Thanks, както и с бутона Join, с който ще можете да станете членове на канала и по този начин да гледате новите епизоди първи. Да не забравяме също и Patreon. Добрия стар pay Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо. Смисъл има. Чао!